Живот в равновесие. 9 принципа за създаване на навици, които отговарят на желанията ви. Уейн Дайър. За автора. Уейно. Дайър, доктор по философия, е световно известен автор и лектор в областта на самоусъвършенстването. Той е издал повече от 20 книги, разработил е множество аудио и видеопрограми и е участвал в хиляди телевизионни и радиопредавания. 6 от неговите книги, Бъди господар на живота си, Мъдростта на вековете, има духовно решение за всеки проблем и бестселърите на Нью Йорк Таймс 10-те тайни на успеха и вътрешният покой, Силата на намерението и вдъхновение са представени в специални издания на националната телевизия. Дайър е доктор по педагогическа психология в Държавния университет Уейн и е работил като асоцииран преподавател в Нью-Йоркския университет Сейнт Джон. За книгата. В тази вдъхновяваща книга лекторът и автор на бестселъри Уейн Дайър ви показва как да възстановите равновесието в живота си, като използвате 9-те принципа за промяна на вашите мисли, така че да съответстват на висшите ви желания. Представете си везна, едното рамо на която се е наклонило до земята, а другото, съответстващо на вашите желания, неуверено се люлее във въздуха. Тази везна е мерилото за вашите мисли. За да възстановите равновесието, което характеризира всичко в нашата вселена, трябва да извисите натежалите мисли, за да отговарят на желанията ви. Сезоните отразяват пълната хармония на живота. Например, зимата отминава и дърветата разцъфват. Това се балансира от нуждата дърветата да починат, затова есента идва на време и им помага да се подготвят за нов период на отмора. Тази книга е посветена на идеята, че ние сме същностни компоненти в този творчески процес и носим в себе си необходимите средства, за да създадем всичко желано, ако разпознаем и преобразим небалансираните си мисли. На Елизабет Крол. 10 000 благодарности за твоето магическо, любящо присъствие. То личи на всяка страница в тази книга. На брат ми Дейвид, ние се балансирахме взаимно през всичките гладни години. Обичам те. Аз искам растящ великан и на металото на аз имам никога не е достатъчно голямо, за да го покрие. Ралф Уолдо Емерсън. Въведение. Концепцията за равновесието определя нашата вселена. Космосът, планетата Земя, сезоните, водата, вятърът, огънят и почвата са в съвършено равновесие. Ние, хората, сме единственото изключение. Тази книга е моят опит да ви помогна да възстановите естественото равновесие във всички аспекти на живота си. Постигането на хармония е свързано не толкова с възприемането на нови стратегии за промяна на поведението ви, колкото с преустройването на всичките ви мисли, за да балансирате своите желания и начина си на живот. Когато приключи с работата по ръкописа, моята редакторка ми остави следната бележка върху първата страница. Уейн, Живот в равновесие е невероятна книга. Няма как да я прочетеш и да не бъдеш обновен. Имам чувството, че аз самата възстанових равновесието си. Вярвам, че докато четете и възприемате 9-те принципа, и вие ще усетите същото радостно пробуждане за съвършената хармония на нашата вселена. Тъкмо такъв беше замисълът ми, докато позволявах на тези идеи да протекат през мен и да се материализират върху страниците. Обичам тази книга. Обичам усещането, което предизвиква в ръцете ми, когато я държа, обичам и нейното послание към вас. Използвайте принципите всеки ден, за да се върнете към съвършено хармоничното място, от което сте дошли. В любов и божествена светлина. Уейн Дайър. Мауи, Хавай. Глава 1. Безброй гори лежат задрямали в мечтите на един жълът. Как да постигнете равновесие между мечтите и навиците си? И най-великото постижение първоначално и за известно време е била мечта. Да бъд дреме в жълъда, птицата спи в яйцето, а в най-висшето видение на душата се пробужда ангел. Мечтите са кълновете на реалността. Джеймс Алън. Истинското въображение не е фантазиорско мечтателство, той е огън от небесата. Ернест Екс Олмс. Един от най-сериозните дисбаланси в живота е разминаването между вашето всекидневие с неговите рутинни дейности и навици и съкровената ви мечта за изключително удовлетворяващ начин на живот. В цитата в началото на тази глава Джеймс Алън поетично обяснява, че мечтата е магическото царство, от което възниква новият живот. Във вас живее неограничена способност за творчество, която Алън нарича пробуждащ се ангел. Този ангел изгаря от нетърпение да засади семената за осъществяването на мечтите и съдбата ви. Просто не можех да не добавя думите на Ернест Холмс, който описва това динамично въображение като огън от небесата.
И двата цитата са подходящи покани и ви напомнят, че трябва да се грижите за този пламтящ огън, съкровената ви мечта, ако балансът е важен за вас. Как се проявява дисхармонията в живота ви? Разминаването между мечти и навици може да бъде почти незабележимо и не винаги се разкрива чрез обичайни симптоми като стомашни киселини, депресии, болест или тревожност. Много по-често той като неканен спътник до рамото ви, който постоянно ви шепне, че пренебрегвате нещо. Съществува някаква често неясна задача или преживяване, за които чувствате, че са част от същността ви. Макар да изглежда неопределен, изпитвате купнеж да изпълните предназначението си. Усещате по-висшата си предопределеност. Начинът ви на живот и причината да живеете не са в хармония. Докато не му обърнете внимание, този неосезаем посетител ще продължи да ви подтиква да възстановите хармонията. Представете си везна. Едното й рамо се е спуснало надолу, а другото се е вдигнало високо като люлка, на единия край на която седи затлъстяло дете, а на другия – клющаво хлапе. В този случай тежкият край, който нарушава равновесието на везните, е затлъстялото дете, символ на всекидневното ви поведение, вашата работа, жилището ви, хората, с които общувате, географското ви местонахождение, книгите, които четете, филмите, които гледате, и разговорите, които изпълват живота ви. Не че някое от тези неща е лошо само по себе си. Дисхармонията съществува, защото те са нездравословни за вашия живот, просто не съвпадат с представата ви за себе си. А нездравословното е неправилно и на някакво равнище вие го усещате. Когато живеете повърхностно, може да ви изглежда удобно, но тежестта на неудовлетворението създава сериозна дисхармония в единствения живот, който имате сега. Объркани сте от постоянното глождещо чувство на неудовлетворение, от което като че ли не можете да се отърсите, от вътрешното усещане за празнота. То се появява, когато сте дълбоко заспали. Сънищата ви са изпълнени с напомняния за онова, което би ви направило щастливи, но се събуждате и се връщате към безопасната си рутина. Мечтите ви също настояват за вашето внимание, когато сте сприхави и заядливи с другите, защото всъщност сте толкова неудовлетворени от себе си, че се опитвате да освободите напрежението, като насочвате гнева си навън. Дисбалансът се маскира като чувство за неудовлетвореност от настоящия ви начин на живот. Ако си позволите да помислите за огъня от небесата, започвате да оправдавате положението си с обяснения и мисловни извъртания, но вътрешно знаете, че си търсите извинения, понеже не смятате, че разполагате с необходимите инструменти за възстановяване на хармонията. В даден момент може да започнете да ставате все по-сурови към себе си и да потърсите медикаменти и други лечения за чувството на неадекватност и за така наречената депресия. Със сигурност ще забележите, че сте все наугневни, с лошо настроение и все по-често страдате от дребни неразположения като простуда, главоболие и безсъние. И колкото по-дълго оставате в това състояние на дисхармония, толкова повече намалява ентусиазмът ви към живота, който се е превърнал в робия. Сега работата ви е още по-рутинна, безсмислена и нежелана. Тези симптоми започват да се проявяват и в поведението ви към вашето семейство и обичаните хора. Ставате раздразнителни и се нахвърляте върху другите без видима причина. Ако се умеете да бъдете честни с себе си, разбирате, че раздразнителността ви се корени в липсата на хармония с по-висшата мечта, която винаги сте имали, но която сега очевидно ви се изплъзва. Когато тези неясни симптоми излязат на повърхността, много е важно да помислите какъв вид енергия поставяте на везните, за да създадеше баланс, или в случая дисбаланс. Силната тревожност натежава повече от смисъла на съществуването ви, но само вие можете да балансирате везните на живота си. Ето някои инструменти, които ще ви помогнат да се върнете към хармоничния живот, като започнете с разпознаването на начините, по които може би саботирате себе си. Мисловна енергия, която прави невъзможно осъществяването на мечтите ви, вашето желание за извисеност и за възвишен живот е аспект на духовната ви енергия. За да създадеш баланс в тази област на живота си, трябва да използвате енергията на мислите си и да я хармонизирате с желаното. Вашата мисловна енергия привлича онова, за което мислите. Изпълнените с неудовлетворение мисли ще привлекат още неудовлетворение. Когато кажете или си помислите нещо от рода на нищо не мога да направя, животът ми е неуправляем, аз съм впримчен,
Тъкмо това ще привлечете, а именно, съпротива срещу възвишените си желания. Всяка изпълнена с неудовлетворение мисъл е като да си купиш билет за още неудовлетворение. Всяка мисъл, че сте като в капан, моли Вселената да ви изпрати още примки, за да останете впримчени. Най-важният инструмент за възстановяването на равновесието е да знаете, че вие и само вие сте отговорни за дисхармонията между мечтания живот и всекидневните ви навици, които изцеждат енергията на тази мечта. Но можете да промените мисловната си енергия и да поискате от Вселената да ви изпраща възможности за коригирането на дисхармонията. Когато го направите, ще откриете, че макар в реалния свят да има ограничения, светът на въображението ви е безграничен. От това безгранично въображение се раждат кълновете на реалност, която настоява за възстановяване на хармоничната среда. Възстановяване на равновесието. Целта на този принцип е да създадеш равновесие между мечтите и навиците си. Най-лесният начин да започнете е да разпознаете знаците на привичното съществуване и след това да пренастроите мисленето си така, че да бъде в хармония с мечтите ви. За какво мечтаете? Кое живее вътре във вас, откакто се помните? Коя вътрешна светлинка продължава да блещука, макар и едва забележимо, в мислите и мечтите ви? За каквото и да мечтаете, колкото и абсурдно да изглежда за другите, ако искате да възстановите баланса между мечтите и навиците си, трябва да промените енергията, която насочвате към мечтите си. Ако сте в дисхармония, основната причина за това е, че сте позволили навиците да определят живота ви на енергийно равнище. Тези навици и последиците от тях са резултат от енергията, която сте им дали. През първите етапи от процеса на възстановяване на равновесието, съсредоточете вниманието си върху следното. Човек получава онова, за което мисли, все едно дали го иска, или не, мислете за желаното, а не за това колко невъзможна или трудно осъществима изглежда мечтата. Намерете върховезните място за мечтите си, така че да ги виждате във въображението си и да получават необходимата енергия. Мислите са енергия, те са разменното средство, с което разполагате, за да привлечете желаното. Трябва да се научите да не изразходвате тези средства за нежелани неща, дори и да се чувствате принудени да поддържате обичайното си поведение. Известно време тялото ви може да продължи да стои там, където е научено да бъде, но междувременно мислите ви ще се хармонизират с мечтите ви. Уважаваната писателка от 19 век Луиза Мей Олкот формулира тази идея по насърчаващ и вдъхновяващ начин. Далеч в слънчевата светлина са висшите ми вдъхновения. Дори и да не ги достигам, мога да гледам нагоре, да виждам красотата, да вярвам в тях и да се опитвам да ги следвам. Решението да възстановите относителното равновесие между мечтите и навиците изглежда осъществимо, ако не забравяте думите на Луиза Олкот, да гледате нагоре, да виждате мечтите си и да вярвате в тях. Думите пораждат енергийно изравняване. Вместо да насочвате мислите си към съществуващото или обичайното, отправяте поглед нагоре, виждате и вярвате твърдо във видяното. Когато започнете да мислите по този начин, Вселената ви съдейства и ви изпраща точно онова, за което мислите и в което вярвате. Това не винаги става мигновено, но когато преустройването на мислите е започнало, основите на равновесието са положени. Навикът да мислите в хармония с мечтите си, Оскар Уайлд веднъж отбелязва, че всички сме в канавката, но някои гледат към звездите. Ето какво означава да приведете виждането и мислите си в хармония със своето предназначение. Мисълта: възнамерявам да създам организация, за да помагам на децата в неравностойно положение, всъщност е послание към Вселената. Ако силно вярвате, че сте тук точно с тази цел, трябва да култивирате енергия, която съответства на мечтата ви. Няма значение какви са обстоятелствата в живота ви. Настоящото ви финансово положение не е важно, когато става дума за осъществяването на вашата мисия. Хората от песимисти не бива да ви разколебава или да ви кара да се съмнявате в призванието си. Действията, насочени към хармонизирането на живота и мечтата ви, се превръщат в сътворци на съществуването ви. Да бъдете сътворец означава да използвате енергия от невидимото поле на духа. Означава да създадеш съвършена хармония между земното си призвание и чистата енергия на творението. Човек се стреми да наподоби полето на творението, като му подражава максимално. За това се изисква готовност да възприемате себе си като хармонично същество, което привлича желаните условия. Мислейки за тази сила, всъщност я придобивате,
Препрочитайте това твърдение, докато стане част от същността ви. Няма да създадете организация за подпомагане на деца в неравностойно положение, като размишлявате върху невъзможността това да се случи. Дори да сте в канавката, все пак имате избора да гледате звездите. Това означава да пораждате звездни мисли и да отхвърлите бремето на онези, които ви теглят към канавката. Вашата равновесна точка е несъмнен факт и вие го утвърждавате с мисли като «Знам го, желая го, на път е да се случи, нищо не може да му попречи и няма за какво да се тревожа». Това хармонизиране напълно ще преобрази вашия свят. Вселената се ръководи от закона за привличането. Ще забележите как Вселената ви помага да привлечете подходящите средства, подходящите финанси и привидно случайни съвпадения, за да превърнете мечтата си в реалност тук и сега. Когато сте в хармония и вярвате, че заслужавате помощта на духовното царство, вие активно участвате в реализирането на мечтаното. Наслаждавате се на хармонията с творческата енергия на живота. Вече не е възможно да седите отчаяни и да се оплаквате. Преизпълнени сте с енергия. Защо? Защото сте в хармония с първоисточника на цялото творение. И точно като него творите, привличайки всичко необходимо с мислите си. Това просто не се получава, ако сте в дисхармония, ако се оплаквате, живеете в страх или очаквате най-лошото. Логиката на пренастройването за хармонизиране на мечтателната ви енергия с всекидневните ви навици важи за всичко, което можете да си представите, да създадете и продуцирате собствен музикален албум, да тренирате коне, да осиновите дете от бедна страна, да имате собствен дом в провинцията, да получите работата, която винаги ви се е изплъзвала и да печелите парите, които ще ви отърват от всякакви дългове, да пробягате маратон. Каквото и да е, ако можете да мечтаете за него, ще го осъществите. Но само ако приведете вътрешната си творческа енергия, своите мисли, в съвършена хармония с желанията си. Мислите, които затвърждават сегашните ви навици, несъвместими с желаното, трябва да бъдат заместени с хармонична енергия. Никой не го е казал по-добре от Исус от Назарет. Повярвай, че ще ти бъде дадено и ще ти се даде. Има ли смисъл да живееш в разрез с тази хармонична мъдрост? Глава 2. Животът има много висш смисъл от това да се живее на бързи обороти. Как да постигнете равновесие между желанието да се наслаждавате на живота и потребността от постижения? Един от симптомите за наближаващ нервен срив е убедеността, че работата ти е ужасно важна. Бертран Ръсел. Колкото повече се приближаваш до Бога, с толкова по-малко земни задължения ще те товари Той. Рамакришна. Ключът към постигането на равновесие между желанието ви за покой и потребността да се доказвате, да работите и да си печелите прехраната, е съзнанието, че стрес не съществува, има само хора с стресиращи мисли. Наистина е толкова просто. Щом промените възприятието си за света, възприеманият свят ще се промени. Стресът е вътрешно дело. Не можете да напълните контейнер с него, защото напрежението не е физически обект. Не можете да посочите нещо и да кажете, ето го, това е стресът. Той просто не съществува в тази форма. И все пак 112 милиона души в Америка вземат лекарства заради свързани с стреса симптоми, сред които са преумората, сърцебиенето, лошото храносмилане, диарията, запекът, нервността, преяждането, обривите, гризането на ногти, загубата на апетит, безсънието, тревожността, раздразнителността, паниката, лошото настроение, белите петна в паметта, проблемите с концентрацията, язвите, маниакално-импулсивното поведение, разстроеността. Списъкът продължава до безкрай. И всички те са предизвикани от нещо несъществуващо в физическия свят. Липсата на равновесие по отношение на стреса ще ви превърне в един от милионите хора, които имат нужда от лекарства, за да овладяват изброените по-горе симптоми. Често ще губите търпение, защото животът, за чието постигане така усърдно работите, не ви носи наслада и се появява усещането, че до безкрай тичате на едно място. Цялото напрежение от работата и усилията би може да има множество материални отплати и все пак да остава чувството, че не стигате до никъде. Ако ви звучи познато, това е сигнал да започнете да преосмисляте вижданията си за живота и работата и да се заемете с освобождаването си от симптомите на стреса чрез постигане на по-добър баланс. Постигането на равновесие не означава задължително да промените поведението си.
Разбира се, бихте могли да се занимавате с дейности за намаляване на стреса като медитация, спорт, разходки край морския бряг или каквото действа при вас. Но ако продължавате да се идентифицирате с желанието да постигате повече, да победите другия, да спечелите на всяка цена и да действате бързо, защото така според вас се оцелява, със сигурност ще привлечете в живота си вибрационния еквивалент на този вид мислене, дори всеки ден да се занимавате с йога и да стоите на глава, припявайки мантри. Намаляването на стреса означава пренастройване. Вие се превръщате в онова, за което постоянно мислите. Превръщате се и в начина си на мислене. За да прецените стойността на мислите си, трябва да ги възприемате от гледна точка на вибрацията и енергията. Да предположим, че изпитвате желание да бъдете човек без симптоми на стрес. Нека оценим тази мисъл с 10 по 10 обалната система, като най-ниско енергийната мисъл с оценка 1 отговаря на нервен срив, а 10 – на просветлено, спокойно съвършенство. След това обърнете внимание на мислите, които подкрепят желанието ви за спокоен живот без стрес. Мисли като съсипан съм, времето никога не ми стига, толкова много хора искат нещо от мен, че нямам време дори да помисля, не мога да се справя с всичко, което ми е на главата и чувствам се притиснат от необходимостта да печеля пари, за да си плащам сметките не са хармонични и спокойни. Тези мисли са съпротивляваща се енергия, която отблъсква желанието за спокойно съществуване без стрес. С други думи, те са небалансирани и нехармонични. Желанието ви може да има оценка 10, но мисловната ви енергия в тази ситуация получава много по-ниска оценка, вероятно 2 или 3. Промяната в поведението ви сама по себе си няма да възстанови равновесието. Отново ще привличате симптомите на стреса, когато казвате не на хората и техните изисквания, но вибрирате с честотата на мисли като «Наистина не трябва да правя онова, което искат от мен или вероятно ще успея някак да изпълня молбата им по-късно». Може да сте се измъкнали от претоварения и трескав график, но въпреки това да излъчвате мисли на страх и недоимък, които активират закона за привличането, за да ви донесат още страх и недоимък. Ако изпълнените с стрес мисли наклоняват везните, тъкмо това ви носи законът за привличането. Помнете, вие се превръщате в онова, за което мислите. Ако мислите ви са насочени към недоимъка, гнева или страха, познайте, това ще ви донесе законът за привличането. Дори графикът ви да е добре балансиран и да ви оставя повече свободно време и дори да се занимавате с множество дейности за намаляване на стреса, ако не приведете мислите си в съответствие с успеха, който сте способни да привлечете, тежестта на доминиращите мисли ще наклони везните далеч от хармоничния живот. Всекидневието ви ще остане небалансирано и няма да сте проумели мъдростта на Ганди, че в живота има много висш смисъл от това да се живее на бързи обороти. Най-важното е да разберете как да създавате хармония между желанията си и мислите или вибрационната енергия, с които се опитвате да привлечете желаното. Промяна в точката на привличане, изкуството на превръщането. Ето един от любимите ми цитати от моя индийски учител Нисаргадата Махарадж. Няма нищо за правене. Просто бъди. Не прави нищо. Бъди. Никакво изкачване на планини и седене в пещери. Дори не казвам бъди себе си, тъй като не познаваш себе си. Просто бъди. Тази идея може да противоречи на досегашния ви живот и на всичко, на което са ви учили, но въпреки това я обмислете. Ако досегашният ви инвентар от виждания и правила е допринесъл за това да сте измежду онези 112 милиона, които използват медикаменти, за да се справят с несъществуващия стрес, със сигурност е добре да се полюбувате на тази мисъл. Щом започнете да прилагате принципите за привеждането си в вибрационно съответствие с желанието за мирен и спокоен живот, ще започнете да обръщате по-голямо внимание на своите мисли, тъй като те в буквалния смисъл ви предопределят. А фактът, че четете тези думи, говори за желание да обръщате по-голямо внимание на мислите си. Да бъдеш и да станеш тук са използвани като синоними. За да възстановите усещането за баланс между желанието си за спокойствие и желанието да посрещате изискванията на живота, трябва да станете и да бъдете желаната от вас вибрация. Да бъдеш покой. Покоят не е нещо, което в крайна сметка получаваш, когато забавиш темпото на живота си. Покоят е нещо, което можеш да бъдеш и да внасяш във всяка среща и във всяко събитие от будните моменти на живота си. Повечето от нас водят постоянна вътрешна мисловна схватка с всеки срещнат.
Личният покой е вътрешна нагласа, на която можете да се насладите, когато сте се научили да спирате постоянния си вътрешен диалог. Личният покой не зависи от заобикалящата ви обстановка. Той рядко е свързан с мислите, думите и постъпките на хората около вас. Безшумната среда не е задължително условие. Прочутата молитва на себе. Франциск го изразява по-добре, отколкото аз бих могъл. Направи ме оръдие на твоя покой. С други думи, себе. Франциск не моли Бог да му дари покой. Той го моли за насока, така че да заприлича повече на покоя, който е негов първоисточник. Да бъдеш покой е различно от това да търсиш покой. Този принцип не означава просто да изберете спокойни мисли, когато се почувствате изнервени и тревожни. Представете си, че дълбоко вътре във вас има вместилище, от което се появяват всичките ви мисли. Вътре в него, в самия му център, си представете пламъка на свещ. Обещайте си този пламък в центъра на вместилището с всичките ви мисли никога да не потрепне дори и да ви се случи най-лошото. Това е вместилището на вашия покой и само спокойни мисли могат да подхранват горящата свещ. Трябва не толкова да се научите да променяте мислите си, колкото да бъдете енергия на покоя, която осветява пътя и привлича ведри, хармонични мисли и същества. По този начин ще се превърнете в създание на покоя. Несъмнено вие носите това вътрешно вместилище със себе си, където и да отидете. Когато хората се опитват да упражняват някакъв натиск върху вас, когато се чувствате съкрушени или възникват ситуации, които преди са предизвиквали у вас стрес или воинственост, моментално можете да се обърнете към вътрешния си пламък, пламъка на покоя, и да се постараете да поддържате светлинката жива. Това означава да бъдете покоят, който искате за себе си. Това означава да осигурите подходяща вибрация за желанието си да бъдете спокойно и миролюбиво същество, а не човек, болен от желанието да накара живота да тече на бързи обороти. Вече сте видели резултатите от тази лудост и забелязвате симптомите на стреса буквално във всеки срещнат. Като същество на покоя ще оказвате огромно въздействие върху заобикалящите ви. Почти невъзможно е да бъдете преизпълнени с стрес в присъствието на някой, избрал да бъде покой. Енергията на покоя е по-висша и по-бърза. Когато сте покой, самото ви присъствие обикновено неутрализира безпокойството и напрежението на заобикалящите ви. Всъщност, когато сте в това състояние, от вас се излъчват феромони с огромна енергия. Те оказват въздействие върху другите и те стават по-спокойни, без изобщо да си дадат сметка за промяната. Тайната на този принцип за възстановяване на баланса в живота ви е – бъди покоят и хармонията, които желаеш. Не можете да ги получите от никого и от нищо. Значи не сте готови да последвате мъдрия съвет на Нисаргадата и просто да бъдете? Тогава работете върху превръщането си в същество с непотрепваща вътрешна светлинка. Следните упражнения ще ви помогнат да започнете процеса на превръщането и да бъдете покой. Желайте покой за другите дори в още по-голяма степен, отколкото за себе си. Дарявайте покой, където и да отидете, като си представите, че във вътрешното ви вместилище има само изпълнени спокой мисли. Предлагайте тези енергии при всяка възможност. Бъдете миротворец сред колегите си, сред роднините си и особено в интимните си връзки. Загърбете егото, за да не може да угаси вътрешния ви пламък. После предложете на някого, с когото обикновено спорите и когото изкарвате виновен, нова мисъл от царството на светлината. Прав си, ще помисля по въпроса. Или, благодаря ти, че сподели мнението си. Ценя казаното от теб. Първоначално тези думи може да шокират събеседника ви, но вие знаете, че практикувате превръщането си в създание на покоя, като давате онова, което желаете за себе си. Помолете, използвайте думите на себе. Франциски помолете да се превърнете в покой, направи ме оръдие на твоя покой. Дори и да не почувствате отклика веднага, самата молитва ще промени баланса в полза на превръщането ви в желание покой. След като сте помолили, ще забележите, че го получавате по-лесно, отколкото сте очаквали. Този процес отстранява егото и позволява на нововисшите, по-духовни енергии да натежат в полза на хармонията. Забавете темпото, не бързайте. Съветвам ви да препишете думите на Рамакришна и Бертранд Ръсел, цитирани в началото на тази глава. Сложете ги на място, където постоянно ще ги виждате, и им позволете да станат част от същността ви. Работата ви не е ужасно важна. Земните ви задължения не са ужасно важни.
превърнете в свой основен приоритет да бъдете в хармония с първоисточника на творението. След като сте забавили времето, съзнавайте мислите си и поканете Божественото да се прояви в живота ви. Да бъдете желаният покой означава да се отпуснете и равновесната ви точка да не привлича безпокойство и симптоми на стреса. Полагайте преднамерени, съзнателни усилия да забавите темпото, успокоявайки ума си. Отделяйте малко повече време, за да се наслаждавате на живота си тук, на тази планета. Бъдете много съзерцателни, като забелязвате звездите, облаците, реките, животните, дъждовните бури и целия природен свят. После насочете същата спокойна любяща енергия към всички хора. Започнете с семейството си, отделете повече време, за да полудувате с децата си, да чуете идеите им, да им прочетете приказка. Идете на разходка с най-любимия си човек и му кажете колко е ценен за вас. Проявете тази спокойна перспектива на работното си място, в своята общност и дори пред непознати. Съзнателно отстъпете някому мястото си на опашката, вместо да бързате да бъдете първи. Полагайте съзнателни усилия да се превърнете в желание покой и да живеете в хармония дори и когато шофирате. Когато забавите мислите и решите да се наслаждавате повече на живота, спрете колата си на жълт светофар, вместо да натиснете гъста, за да преминете. Преднамерено шофирайте с много умерена скорост, вместо да препускате безумно, за да стигнете някъде с 2 минути по-рано. Пропускайте другите шофьори в трафика и бъдете любезни, вместо прави на всяка цена. Всичко това са начини да започнете процеса на пренастройване. Осъзнайте желанието си за покой и после хармонизирайте мислите си с него. Ще станете много състрадателни, без да се опитвате да бъдете такива, а просто защото сте привели вътрешния си свят в хармония с желанието си за баланс. Ще забележите, че тялото ви се чувства далеч по-добре, докато осъществявате това славно пътешествие, тъй като страда от по-малко симптоми на стрес. Телесното ви тегло ще достигне оптималното си равнище, когато възстановите състоянието на съвършено равновесие. Кожата ви ще отразява хармонията и покоя, в които се превръщате. Храносмилането ви ще се нормализира без помощта на лекарства. Сънят ви ще се подобри. Червата ви ще функционират съвършено, както са замислени. Накратко, ще бъдете в съвършена хармония. И не само ще бъдете в равновесие, но, колкото и да е странно, ще станете по-продуктивни. Изобилието ще потече в живота ви, когато постигнете покой за първи път от детството си насам. Последвайте съвета на моя учител Нисаргадата Махарадж. Просто бъди. Опитайте и ви обещавам, че ще останете приятно изненадани. Глава 3. Човек не може да целуне собственото си ухо. Как да постигнете равновесие между представата за себе си и онова, което проектирате в света? Не ме интересува какво мислят другите за постъпките ми, но много ме интересува какво мисля аз за постъпките си. Това е характер. Теодор Рузвелт. По-добре е да те мразят заради онова, което си, отколкото да те обичат заради онова, което не си. Андре Жит. Цитатът от Теодор Рузвелт в началото на тази глава е едновременно завладяваш и изпълнен с ирония. Често човек открива равновесната си точка в отношението на онези, на които се доверява и чието мнение уважава. Това е изключително важна възможност за всеки. Ако се интересувате само от своята собствена оценка за поведението или действията си и пренебрегвате чуждото виждане, това може да наруши хармонията ви. Не казвам, че мненията, критиките или дори похвалите на другите трябва по някакъв начин да ви спират, разстройват или ласкаят. Твърде силното ударение върху чуждото мнение може да означава, че похвалите или критиките са част от съвкупност, която наклонява везните към дисбаланс. Ще дам пример от личния си живот, за да илюстрирам думите си. Живо си спомням първата си година като преподавател в Уейн Стейт Юниверсити през лятото на 1970 година. Група абсолвенти правеха пред курса презентация като част от изискванията за дипломирането им. Останалите студенти постоянно се кикотеха и избухваха в откровен смях на някои от шегите на презентиращата група, а аз седях озадачен и се чудех какво ли е толкова смешно. Накрая, когато все повече и повече погледи започнаха да се насочват към мен, за да видят реакцията ми спрямо презентацията, сякаш цял тон камъни се стовариха върху мен. Те ме имитираха. Един от студентите беше смъкнал колана си надолу и отгоре стърчеше коремът му.
Останалите от групата говореха изключително високо и енергично жестикулираха, като постоянно пишеха неразбираеми знаци по дъската. Седях и наблюдавах добронамерената пародия, която ме представяше по начин, напълно различен от представата ми за самия мен и от онова, което проектирах към света. Продължавам да помня тази случка след повече от 35 години. Почти веднага след преживяването взех твърдото решение да се освободя завинаги от изскочилия корем и да постигна оптимална физическа форма. Освен това се научих по трудния начин, като станах обект на шеги, да не бъда толкова догматичен учител. Всъщност, можем да научим много от начина, по който ни възприемат другите, ако се умеем да осмислим информацията. Моят опит и помощта ми в отглеждането на 8 деца показват, че често съществува огромно несъответствие между представата ни за нас самите и начина, по който ни възприема останалата част от света. Осъзнаването на това разминаване може да бъде от огромна полза за постигането на по-удовлетворяващ и балансиран живот. Разбира се, едва ли искате да подчините цялото си съществуване на мисълта дали се харесвате на околните. Но хармоничната личност е свободна да направи промяна, ако приеме спокойно не особено ласкателната информация. Как изглежда тази дисхармония? Вероятно най-важният въпрос тук е как искате да ви възприема светът. Всеки, който отговори, че изобщо не го интересува, се опитва да живее с капаци на очите, доста нехармонично, без съмнение. Разбира се, че ви интересува. В някои случаи самият ви живот зависи от отговора на този въпрос. Човек иска да общува с другите по радостен, игрив, интимен, любящ, дружелюбен, грижовен и вежлив начин. В природата на всички човешки връзки е залегнало желанието да даваме и получаваме тези емоции и да се чувстваме взаимно свързани. Ако освен това искате и духовна осъзнатост, трябва да бъдете в по-пълна хармония със своя духовен първоисточник. Това е изворът на любовта, добротата, радостта, красотата, толерантността, съзидателността и безграничното изобилие. Ако смятате, че олицетворявате всички тези качества, но въпреки това всички останали ви възприемат в напълно различна светлина, вероятно живеете в заблуда и ще продължавате да бъдете в дисхармония. Най-простият отговор на въпроса – как искате да ви възприема светът? Е, искам да ме възприема правилно. Вие желаете представата ви за себе си да съответства на онова, което проектирате навън. Ако не се получава, вие го осъзнавате, дори и да игнорирате този факт. Дисхармонията излиза на повърхността във всекидневното ви общуване и вие се чувствате разстроени, раздразнителни, объркани и често неразбрани. Намеренията ми са добри, защо тогава никой не ги вижда в тази светлина. И опитвам се да бъда добър служител, баща, гражданин и съпруг, но като че ли винаги ме разбират погрешно и не ме оценяват, както трябва. Това поражда хронично неудовлетворение и дори гняв. Изпълненото с тревожност и тъга емоционално състояние казва, знам, че съм добър човек с добри намерения, но като че ли никой друг не го осъзнава. Трябва да вземете решение за енергийно пренастройване, за да постигнете баланс между идеализирания си аз и проявения аз, който повечето хора в живота ви виждат. Възстановяване на равновесието чрез пренастройване. Постигането на равновесие между онова, което искате да бъдете, и начина, по който ви възприемат, поражда приятно усещане за хармония с живота. Не че търсите одобрение или копнеете за уважение и любов. По-скоро пребивавате в света по начин, съответстващ на вътрешното ви желание да бъдете човекът, който сте. Ще го постигнете, като първо забележите кога се чувствате неразбрани и после решите дали думите и действията ви съответстват на истината на вашите вътрешни мисли. Тази проверка почти незабавно ще ви покаже дали проектираното навън съответства на онова, което желаете да изразите. Нека разгледаме няколко примера, като не забравяме, че всяка ваша мисъл за себе си има енергиен компонент. Ето някои от най-очевидните качества, които описват отношението ви към себе си. Огледайте ги, като имате предвид, че целта ви е да постигнете равновесие между проектираното във всекидневното ви общуване, поведение и вътрешната ви истина. Тази проверка за съответствие изисква да бъдете честни пред себе си и да имате готовност за пълно смирение. Аз съм любящо човешко същество. Ако го желаете и вярвате в истинността на това твърдение за вас, значи сте изминали 2/3 от пътя към постигането на равновесие от гледна точка на този принцип. След желанието ви да бъдете любящ човек и вътрешната ви убеденост,
че сте любящ човек, остава само третият елемент – как ви възприемат другите. Ако се чувствате неразбрани или необичани, за да балансирате напълно везните, трябва да прецените дали другите виждат любящото човешко същество, за което се смятате и което искате да бъдете. Ето някои неща, които не позволяващ да бъдете възприемани като любящо човешко същество и създават дисхармония. Силна омраза към определен човек или група хора, вие сте в дисхармония. Насилие в каквато и да било форма, включително агресивни вербални изблици, вие сте в дисхармония. Подкрепа за оръжията за масово унищожение, вие сте в дисхармония. Обичате да гледате филми с насилие и убийства, вие сте в дисхармония. Омаловажавате чуждите убеждения и настоявате, че вашите ги превъзхождат, вие сте в дисхармония. За да се пренастроите и да създадеше желаната хармония, поискайте мнението на значимите хора в живота ви. Попитайте ги дали се проявявате като любящото същество, което смятате, че сте. После започнете да наблюдавате мислите си, за да видите доколко съответстват на представата ви за себе си. И накрая, позволете на мислите за обич да станат движеща сила на нелюбящите ви постъпки. Това е истинско пренастройване. Започнете да възприемате света като огромно огледало, което отразява истинската ви същност. Ако наистина сте любящо човешко същество, за вас светът ще бъде изпълнен с любов и така ще ви възприемат. Ще сте възстановили равновесието и в резултат няма да съществува несъответствие между представата ви за себе си и онова, което отразява светът. Ако продължавате да виждате света като непоносимо за живеене и лишено от обич място, приканвам ви да продължавате да следите каква енергия излъчвате навън. Аз съм мило човешко същество. Не можете да бъдете мили с мен и нелюбезни с сервитьора. И да сте в равновесие. Когато постоянно излъчвате арогантност, насочена към другите хора, дори и да се чувствате прави в действията си, бивате възприемани и дефинирани чрез нея. Трябва да знаете, че не се представяте като уравновесен, мил човек. Наистина може да сте пример за доброта в отношенията си с децата и с баба си или дори с всички деца и баби на света. Но ако натиснете клаксона, разгневени от някоя бавно шофираща възрастна дама, която кара внуците си на училище, тогава сте далеч, далеч, далеч от равновесието. Разминаването между собствения ви идеализиран аз и начина, по който ви възприемат другите, е голямо и ще породи истинско усещане за дисхармония вътре във вас, което може да се прояви като разстройство на личността. Знаете, че не отговаряте на своите твърдения за себе си и околните го изтъкват все по-често. Единствено вие можете да вземете решението да създадеше живо съответствие на желанието да ви възприемат като мило човешко същество, така че обръщайте внимание кога се чувствате в дисхармония с това желание, можете да пресечете нелюбезната мисъл в зародиш и мигновено да решите да бъдете хармонични. Можете да се спрете в мига, в който ругаете някого, и да извисите мислите си до добротата. Ако желаете да бъдете мило човешко същество, всеки ден съзнателно отделяйте време, за да приведете мислите си в съответствие с това желание. Вселената ще ви сътрудничи и ще ви носи все повече и повече доброта. Аз съм радостно, щастливо човешко същество. В тази категория вашите чувства са мерилото, на което трябва да обръщате внимание. Всъщност, те изискват неотклонното ви внимание. Добре ли се чувствате през повечето време, или търсите поводи да се засягате? Щастливи и удовлетворени ли се чувствате, или лесно се разгневявате от чуждите провинения? Радостта ви бързо ли се превръща в отчаяние, когато четете вестник или слушате новини? Смятат ли ви околните за щастлив човек? Другите често ли ви казват да се ободрите или да се охладите и да престанете да се измъчвате? Това са показатели за съответствието или несъответствието между представата ви за себе си и онова, което проектирате навън. При този принцип проверката за съответствие изисква да забелязвате чувствата си и да умеете да ги поддържате, както и да отчитате обратната информация от страна на доверени хора. Вие сте радостен човек, ако живеете с радост, дарявате радост при всяка възможност и ако заобикалящите ви изпитват радост във ваше присъствие. Ето някои предложения за възстановяване на равновесието от гледна точка на този принцип. Обещайте си да търсите радост навсякъде. Правете радостни коментари при всяка възможност. Дръжте се ведро с другите, дори отначало поведението ви да е престорено.
Впуснете се в словоизлияния за хубавите неща, вместо да обсъждате злото в света. Използвайте всяка възможност да излъчвате радост. Ако позволите радостта да бъде обичайният ви отклик на света, ще възстановите равновесието между своята представа за себе си и начина, по който другите виждат изпълнената ви с благодарност нагласа към живота. Ако проектирате енергия, която кара другите да се чувстват застрашени, притеснени и да избягват компанията ви, значи просто не сте в хармония. Ако нямате представа как въздействате на околните, попитайте онези, които ще бъдат честни с вас, и разберете доколко вашата представа за себе си съответства на тяхното виждане. Аз съм толерантно човешко същество. Ако наистина сте толерантни, ще ви е невъзможно да категоризирате или обобщавате хората като стари, южняци, необразовани, вманиачени по модата тинейджери, граждани на червените или сините щати, консерватори, либерали и така нататък. Слагането на етикет е оценка, не може да сте толерантни и да критикувате различните начини, по които хората говорят, ядат, обличат се, общуват, танцуват или каквото и да било. Ако смятате, че сте толерантни, но признавате склонността си да обобщавате и критикувате, значи сте в дисхармония. Необходима ви е промяна, така че вашите мисли и в крайна сметка поведението ви да бъдат във вибрационно съответствие с вътрешната ви представа за себе си. Вземете съзнателно решение да търсите хубавото и приятното в другите. Създайте си нов навик да хвалите хората край вас. Обещайте си да загърбите етикетите и да не участвате в критични разговори за когото и да било. Превърнете критиките в благослови, за да възстановите равновесието между онова, което искате да бъдете, и действителното си представяне в света. Ако искате да бъдете толерантен човек и да общувате с другите на това равнище, препоръчвам ви да започнете да цените красотата, присъща на всеки го и на всичко, и да благоговеете пред нея. Сложете край на навика да забелязвате неприятното и усърдно търсете приятното. След това кажете на глас какво сте открили като начин да затвърдите новия навик да приемате, без да поставяте условия. Дори ако критикувате само мислено, съветвам ви да променяте тези мисли веднага, щом ги забележите. Ако видите затлъстял човек и си помислите, той е отвратителен, вие попадате в гравитационна точка, която привлича отвращение. Променете енергията, като изпратите мълчалива благословия на човека. Бъдете толерантни и си помислете колко много любов и подкрепа са нужни на този човек. Гарантирам ви, че ще усетите разликата вътре в себе си и същевременно ще изпитате по-голямо състрадание към другия. Енергията на толерантността е напълно балансирана за разлика от енергията на презрението, съжалението и останалите негативни емоции. Обръщайте внимание на всичките си постъпки и чувства. След това се опитайте да определите дали те съответстват на представата ви за себе си и дали другите ви виждат по този начин. Веднага ще усетите разминаване, ако откриете дисбаланс, и тъкмо тогава можете да вземете решението да промените навиците си така, че да съответстват на желанията ви и да възстановят равновесието в живота ви. Да. Десето римско. Лоренс отбелязва, за теб е възможно онова, което интуитивно желаеш. Едва ли бих могъл да бъда много съгласен. Но трябва постоянно да си задавате въпроса, интуитивното ми желание съответства ли на онова, което давам на света? Когато съответства, равновесието е възстановено и удовлетворението от себе си е вашата отплата. Глава 4. Зависимостите ви казват, никога няма да се наситиш на нежеланото. Как да постигнете равновесие между купнежа за желаното и зависимостите? Защото 7 пъти ще падне праведник и ще стане. Притчи Соломонови, 24:16. Онова, което предизвиква ужас, дълбоко в себе си е безпомощно и има нужда от помощта ни. Райнер Мария Рилке, ако трябва да дам оценка на 9-те навика, разгледани в настоящата книга, този ще получи наградата за най-парадоксален, да изразходваме скъпоценната си жизнена енергия в неотклонно преследване на нещо, което желаем, и никога да не му се насищаме. За щастие, този дисбаланс е относително лесно поправим, въпреки всички приказки за трудното преодоляване на зависимостите. Идеята за борба с зависимостта и побеждаването е неправилен подход, според мен, като начало трябва да изхвърлим тези думи от речника си. Мартин Лутър Кинг младши някога е казал, че любовта е единственото средство да превърнеш врага в приятел, а не омразата или борбата. Ние не побеждаваме нищо и няма с какво да се борим.
Помислете какви резултати сме постигали, когато сме се опитвали да се борим с нещо, за да го победим. Например, откакто беше обявена война на бедността, тя съществува в много по-голям мащаб от всякога. Войните ни с наркотиците доведоха единствено до тройното увеличаване на хората в затворите и достигането на незаконните вещества до повече хора в по-млада възраст. Едва ли има дете в първите класове на гимназията, което да не знае как да се здобие с всякакъв вид наркотици. Войните ни с престъпността доведоха до повече престъпници, повече страх, по-голямо полицейско наблюдение, повече недоверие и повече злоупотреби от страна на служителите от силите на реда. Нашата война с терора ни превърна в хора, които се държат с така наречените терористи по начини, подобни на тероризма, който се предполага, че искаме да изличим. След официалното обявяване на войната с Ирак, Америка стана наомразена и броят на хората, които се записват за бомбардировачи самоубийци, драматично се увеличи. Войните срещу рака, затлъстяването и глада също не ги изличиха. Ето логиката на онова, което току-що описах. Истината за тази вселена е, че живеем в енергийна система, която се ръководи от закона за привличането. Тоест, ние се превръщаме в онова, за което постоянно мислим. Ако мислим за нещо омразно, точно с тази енергия подхранваме желанията си и привличаме в системата още от онова, за което мислим. Следователно, привличаме още от омразното. Ние действаме в съгласие с нашите мисли. Мислите за омраза, насилие, борба и война пораждат действия, ръководени от омразата, насилието, борбата и войната. Виждаме плодовете на това мислене да се проявяват дори и намеренията ни да са в хармония с божествената енергия. Получаваме онова, за което мислим, все едно дали го желаем или не. Когато мислите са свързани с борба и война, почти със сигурност откликът ще бъде противодействие, т.е. другите ще откликнат в съответствие с желанието ни да се борим и да побеждаваме. Цикълът действие-противодействие може да продължава векове и неродените поколения да бъдат програмирани да продължат битката. Същата логика, че борбата отнема силите ни и поражда по-голям дисбаланс в живота ни, важи и по отношение на зависимостите. Можем да се освободим от зависимостите относително бързо, ако вземем решение да елиминираме борбата и желанието за победа. Трябва да заменим желанието за борба с мисли и енергия, лишени от воинственост. Емерсън изразява тази идея по чудесен начин. Лекът за всички грешки, лекарството за слепотата, лекарството за престъпността е любовта. А зависимостите представляват една огромна грешка, мога да ви уверя, тъй като съм прекарал голяма част от собствения си живот, потопен в тяхната лудост. Преодоляване на изпълненото с грешки мислене. За онези от вас, които не знаят кой е моят приятел Рамдас, ще кажа, че в края на 60-те години той помогна за пробуждането на цяло поколение със своя бестселър „Бъди тук сега“. Една от любимите ми негови истории е за срещата му с Неем Кароли Баба, неговия индийски гуру. Рамдас взел със себе си в Индия някакви таблетки, които водели до драматична промяна в съзнанието. Неем Кароли Баба попитал Рамдас за хапчетата и му казал да му ги даде всичките. Рамдас смятал, че се е запасил с голямо количество от мощното халюциногенно вещество, но наблюдавал с ужас и изумление как това просветлено същество ги изгълтало всичките пред очите му без видима реакция. След това гуруто го попитал дали има още, тъй като тези очевидно не действали. В края на разказа Рамдас прави едно от най-проницателните си заключения. Ако вече си в Детройт, отбелязва той, няма нужда да взимаш автобус, за да стигнеш там. Зависимостите от всякакъв вид са средства, които хората използват, за да стигнат до по-извисено, по-приятно, по-спокойно, по-хармонично, по-вълнуващо място и така нататък. Но ако вече си в хармония с тази енергия, очевидно не е необходимо да търсиш средство, за да стигнеш до мястото, където се намираш. Играл съм си с зависимостите и пристрастяванията през по-голямата част от своя живот. Всъщност, бих казал, че тези зависимости бяха сред най-великите ми учители, като ми позволиха да видя, че съществува по-високо ниво на съзнанието и блаженство, достъпно за всички нас. Но разбирам също, че употребата на субстанции на неблагополучието със сигурност не е правилният начин да бъде опозната тази различна реалност. Моделът е горе-долу следният. Трябва да получаваме все повече и повече от желаното. Колкото повече взимаме или поемаме от него, толкова повече ни е необходимо. Ефикасността му спада с увеличаването на консумацията.
И освен това, като завършек на този огромен дисбаланс, използваното от нас средство за достигане до блаженството е токсично за благополучието ни. Зависимостта засилва дисбаланса. Желаем блаженство, покой, любов, здраве, свобода и така нататък, но пристрастяването ни носи тъкмо противоположното. Ако не го контролираме, то ще опустоши тялото и ума ни и в крайна сметка ще ни унищожи. Като цяло нямам зависимости и искам да знаете, че не го постигнах чрез борба с склонната си към пристрастявания природа. Всъщност, колкото повече се стараех на различни етапи от моя живот да победя зависимостта си от неща като захарта, безалкохолните напитки, кофеина, никотина, алкохола и някои лекарства, толкова по-голяма власт имаха над мен. Действие противодействие, аз използвах оръжията си, а те, своята артилерия, като тялото ми беше бойното поле, където се водеше войната. Бях поел към задълбочаване на зависимостта. Вече цитирах думите на Ралф Уолдо Емерсън, че лекът за всички грешки е любовта. Как биха се променили нещата, ако последваме съвета му? Двете ключови думи са грешка и любов. Нека ги разгледаме по-внимателно. Грешка. Защо да наричаме зависимостта грешка? Да искаш все повече и повече от нещо, което тялото и умът ти яростно презират, е зависимост. Да избереш разкривения свят на зависимостта пред спокойствието, което е твое духовно наследство, е огромно изкривяване на рожденото ти право. Когато го правиш, злоупотребяваш с този живот. Аз силно вярвам, че това е грешка, която може да бъде балансирана с любов. Произхождате от невидимо духовно енергийно поле на чисто благополучие. Вашето желание е мислите и поведението ви да бъдат в равновесие с този дух, сега, в този живот, в този момент, 6. Тази телесна форма. Искате тази хармония и усещате, че е възможна, без да напускате тялото си или, с други думи, да умирате. В този смисъл вие търсите равновесие, което ви позволява да умрете, без да напускате живота. След смъртта си ще се върнете към духа, към безформеното, но имате възможността да изберете да живеете в истински просветлена хармония или Божие съзнание. Сега, в това физическо състояние, вашият първоисточник не твори от токсичността. Той не изпълва вените, стомаха или друга част на тялото ви с отрова или излишък. Той твори от благополучието, равновесието и безусилното съвършенство. Това е духовното ви наследство. И любовта може да поправи грешките, които ви отдалечават от вашата духовна същност. Любов. Защо любовта е противоотрова за зависимостите? Много е просто, защото вие сте любов. Тя е центърът на вашето сътворение. Тя е изначалната ви точка, а може да се превърне и в точка на привличането. Както Карл Менингер е казвал на пациентите си и на всички други, които страдат и са готови да слушат, любовта лекува както онези, които я получават, така и онези, които я дават. Като се издигнете над своите зависимости, ще имате възможността да давате и да получавате духовния еликсир на любовта. Когато това се случи, ще усетите как равновесието се завръща в живота ви. Вече няма да преследвате фалшива свобода и да привличате нежеланото. Вместо това ще търсите хармонията на връзката с вашата истинска природа. Възстановяване на връзката с благополучието. Склонността към зависимости намалява значително, щом започнем да възстановяваме връзката с нашия първоисточник. Има много книги по темата за преодоляването на зависимостите. Съществуват множество възстановителни програми и центрове за подпомагане на попадналите в лапите на наркотиците, алкохола, храната, кофеина, секса, хазарта или нещо друго, което отговаря на описанието за преследване на нежеланото. Аз подкрепям всяка програма, чиято цел е да помогне на хората да се измъкнат от нехармоничния кръг, който унищожава живота. Моят принос ще бъде да опиша накратко ключовите точки, които според опита ми са полезни за превръщането ви в свободен от зависимости човек. Следните 5 мисли ми помогнаха да сложа край на своето небалансирано мислене и поведение. Ако ги практикувате честно и почтено, те ще ви донесат ново усещане за сила и благополучие и ще ви позволят да се освободите от нежеланите зависимости. 1. Всичко е въпрос на пренастройване. Тази е номер 1, защото когато я практикувате, никога няма да ви се иска да преследвате нежеланото за сметка на желаното. Ще копнеете за хармония и благополучие. Вие сте възникнали от благополучието, затова просто трябва да изберете мисли, които са в хармония с вашия първоисточник, за да намерите обратния път към равновесието.
При всяка възможност се упражнявайте да се молите безмълвно, нека това бъде постоянен фон. Индивидуализирайте и променяйте молитвите си като пример от молитвата на С.В. Франциск, направиме оръдие на твоята благодат. Постоянно призовавайте енергията на благополучието на своя духовен първоисточник, мислете като животно, на което никога не би му хрумнало да преследва нежеланото. Защо птиците не преследват пеперуди? Защото са отровни. Някога да сте чували за червеношийка, която ходи при психотерапевт, за да превъзмогне желанието си да яде пеперуди? Глупаво е, да, но е полезен образ, за който да се хванете. Така че, мислете като човешко същество по отношение на благополучието. В крайна сметка ще започнете да мислите като божествената душа, която сте, и ще бъдете в вибрационна хармония с благополучието, вашата истинска природа. 2. Обичайте своите зависимости. Ако е храна, обичайте я. Ако е кокаин, обичайте го. Ако са болкоуспокояващи, обичайте ги. Ако са цигари, обичайте ги. Това са едни от най-великите ви учители. Те са ви научили чрез личен опит какво вече не желаете да бъдете. Отвели са ви до дъното поради някаква причина. Вие сте част от една интелигентна система. Във всезнаещата и всемогъща вселена няма случайности. Бъдете благодарни за тези учители. Ако мразите зависимостите си, ако ги проклинате и се опитвате да се сражавате с тях, вие накланяте везните към омразата и борбата. След това продължавате да преследвате нежеланото, защото сте в омаломощено състояние. Борбата омаломощава, любовта дава сила. Затова наклонете везните към любовта. Бъдете благодарни на зависимостите, които са ви научили на толкова много неща. Изпратете им мълчалива благословия. По този начин вие се приближавате към любовта, която сте. 3. Обичайте себе си. Това е естествено следствие от избора да обичате зависимостите си. Мислете за тялото си като за свещен храм и му се поклонете с любов. Почувствайте и благодарете за всеки орган, за всяка капка кръв, за всеки крайник и за всяка клетка от тялото си. Започнете още в тази минута, като отправите мълчалива благодарствена молитва за черния си дроб, сърцето и мозъка. Просто кажете, благодаря ти, Господи, за този славен дар. Ценя го и с твоята помощ, днес ще започна да го обичам безусловно. Ако продължавате да изпитвате привличане към вещества, които презирате, кажете тази мълчалива молитва, преди да ги поемете. Любовта в крайна сметка ще се превърне в допълнителната тежест, която ще възстанови равновесието в живота ви. Един от любимите ми американски поети, Хенри Лонгфело, казва, който уважава себе си, е неуязвим за другите, той е облечен в ризница, която никой не може да пронижи. Когато истински обичаме и уважаваме себе си, сякаш сме защитени с гъвкава метална броня и тя ни предпазва от пристрастения друг, който е бил част от живота ни. 4. Отхвърлете срама. Не сте направили нищо лошо. Не сте се провалили, просто сте постигнали резултати. Въпросът не е колко лоши сте били, а какво възнамерявате да направите с постигнатите резултати. Ако изберете срама и чувството за вина, избирате най-обезсилващата емоционална реакция. Какъвто и да е настоящият ви статут по отношение на зависимостите, всичко е наред. Трябвало е да минете през тези травми. Трябвало е да разочаровате хората, с които сте се отнасяли зле. Трябвало е да паднете толкова ниско. Тази небалансирана енергия ви е била необходима, за да ви помогне да породите енергията, която ще ви отведе до по-висшето място, на където сте се запътили. В Божиите очи вие продължавате да бъдете божествено създание въпреки всички слабости, които според вас са несъвместими с Божията любов. Всички тези преживявания са ви били необходими и сега, когато обмисляте да ги оставите зад гърба си и да възстановите връзката си с духовния първоисточник на благополучието, срамът само ще ви пречи и ще ви връща обратно в онзи небалансиран свят, 6, който никога не успявате да се наситите на нежеланото. 5. Живейте с новото знание, и накрая, създайте вътре в себе си пространство, нещо много лично, до което само вие и Бог имате достъп. В това вътрешно пространство напишете думите «Аз знам». Това е вашата невидима връзка с Бога, където чистотата и благополучието дефинират вашия свободен от зависимост «Аз». Все едно колко хора не ви вярват и ви напомнят колко пъти в миналото не сте успявали да спазите обещанията си, това е вашето място на знанието. От непоклатимото вътрешно пространство поискайте божествено напътствие.
Помолете екстатичната енергия на чистотата и благополучието да се влее направо в сърцето ви. Ако се подхлъзнете, веднага се оттеглете в пространството на знанието. Простете си и вижте как обграждащата ви Божия любов отново възстановява вашето равновесие. Като човек, който е бил там, мога да ви уверя, че ще получите всичко необходимо, напътствия, насоки и сила, и ще имате желаното, вместо нежеланото. Превъзмогването на дисбаланса в мисленето, присъщо на зависимостите, започва и завършва с съзнанието, че в момента вие, с помощта на своя първоисточник, имате всичко необходимо, за да сложите край на дисхармонията. Както ни напомня една древна индийска поговорка, Бог дава храна на всяка птичка, но не я слага в гнездото. Възстановете хармонията си с Бога и полетете без товара на зависимостите. Уверявам ви, че равновесието и свободата от зависимости са много по-вдъхновяващи. Глава 5. Вие не сте онова, което ядете, а вашата представа за онова, което ядете. Как да постигнете равновесие между желанието тялото ви да се чувства страхотно и начина, по който го храните и движите? Не пренебрегвай тялото. Той е Божият дом, грижи се за него, само в това тяло можеш да постигнеш Бога. Нисаргадатама Аксарач. Чрез страстната си вяра в нещо, което все още не съществува, ние го създаваме. Несъществуващо е онова, което не сме пожелали достатъчно. Никос Казанзакис, вашите убеждения отразяват настоящото здравословно състояние на тялото ви също толкова добре, колкото диетата и спортният ви режим. Ако искате съвършено здраво тяло, но поведението ви е нездравословно, очевидно ще бъдете в дисхармония. Но още по-показателни са мислите и убежденията ви по отношение на вашето здраве. Без съмнение, и вие като всички останали искате съвършено здраве. Нека сложим това идеалистично желание на най-горното стъпало на въображаема стълба с 10 стъпала. Там, на върха на стълбата, е копнежът за тяло, което е здраво и се чувства страхотно. Сега си представете стълбата и отговорете на следните два въпроса. 1. Как се съизмерва поведението ви с желанието от 10-то стъпало? 2. На кое стъпало стоят убежденията ви относно вашето поведение спрямо желанието от 10-то стъпало? Аз бих казал, че всеки човек с наднормено тегло и в такава лоша форма, че всяко изкачване на стълби го оставя без дъх, допринася с енергиите от 2-то стъпало за желанията си от 10-то стъпало. С други думи, той е много далеч от равновесието. Същото важи за хората с физически страдания, предизвикани от начина на живот, като язви, високо кръвно налягане, лошо храносмилане, сърцебиене и така нататък. За да създадеш равновесие, при което ще можете честно да кажете, че тялото ви се радва на оптимално здраве и че сте благодарни да обитавате такъв славен Божи дом, ще трябва да вземете нови решения по отношение на двата въпроса, поставени от мен. Вероятно ще се очудите, че не предлагам радикална промяна в храненето и не пропагандирам спортен режим, предназначен за културисти или маратонци, въпреки че това са несъмнени възможности. Не, аз препоръчвам радикално енергийно пренастройване на убежденията, с които допринасяте за желанието си от 10-то стъпало. Ако сте с наднормено тегло, в лоша форма и страдате от физически неразположения, свързани с начина ви на живот, тази радикална идея може да изисква голяма решителност, за да преодолеете неверието си. Затова още сега прочетете отново заглавието на тази глава. Не е ли странно да смятате, че хранителните ви навици или липсата на спорт не са напълно отговорни за здравословното ви състояние? Може би това се дължи на убежденията ви. Вторият цитат в началото на тази глава е от автора на Алексис Зорбас. Зорбас е един от най-страстните литературни герои, създавани някога, приютен в тяло, което далеч не би могло да се нарече мечтата на културиста. Никос Казанзакис ни насърчава да вярваме страстно, защото от тази вяра ще възникне желаното. Вашето желание да живеете в здраво тяло ще се реализира, когато го пожелаете достатъчно силно. И тъкмо така ще уравновесите везната, едното рамо на която се е спуснало надолу до земята заради поведение и убеждения, които са диаметрално противоположни на вашето желание. Ребалансиране на здравето чрез пренастройване на убежденията. Моят дългогодишен приятел и колега Дипак Чопра веднъж отбеляза, твоят мозък произвежда химикал, който предава новината за твоето щастие на всичките 52 милиона клетки в тялото ти, и те се радват и се присъединяват към твоето щастие.
Представете си как се готвите да се насладите на превъзходна мелба или парче празнична торта. Щастливи ли сте, или сте преизпълнени с чувство за вина и опасения преди първата хапка? Кои са убежденията, които пречат на мозъка ви да породи и разпространи добрата новина до останалите части на тялото ви, включително онези, които ще бъдат преобразувани в нещастни мастни клетки вместо в щастливи здрави клетки? Колкото и да ви е трудно да го повярвате, много по-важно е да преосмислите и промените убежденията си относно консумираната храна и начина си на живот, отколкото самото хранене и спортния режим. Медицинските и научни изследвания недвусмислено доказаха връзката между ума и тялото. Вашите убеждения са мисли, а вашите мисли са енергия. Убедили сте себе си, че онова, което се готвите да направите, ще има пагубно въздействие върху тялото ви, и така действате точно по предложение от Казанцаки с начин, страстно вярвате в нещо, което все още не съществува. Тоест, нездравословната реакция на тялото ви към онова, което се готвите да направите, е само мисъл, а не материална реалност. Но като постоянствате в тази мисъл, вие улеснявате процеса, който най-сетне превръщате своята мисъл в своята материална реалност. Сега си представете, че решавате страстно да повярвате в нещо, което все още не съществува, и това сте вие в съвършено здраво тяло. Изпълнено единствено с благополучието, което го е характеризирало, когато се е материализирало в физическа душа. Освен това включвате убеждението, че тялото ви е способно да превърне получаваното гориво в здрави, щастливи клетки, радикална идея може би, защото толкова много хора вярват тъкмо в обратното. И все пак вие решавате страстно да вярвате в това, макар реалността още да не съществува. Щом приемете идеята, че мозъкът и тялото ви са напълно способни да преобразуват горивото в здрави, щастливи клетки, вие започвате да се оглеждате за доказателства в подкрепа на това вярване, вместо да се придържате към противоположната нездравословна система от убеждения. Ах, казвате си сега, много хора получават желаното и не обръщат никакво внимание на диетите, не измерват теглото си вманиачено всеки ден и не само с нормално тегло, но са щастливи в кожата си. Ще мисля като тях известно време и ще видим какво ще стане. Щом възприемете тази нова идея, познайте какво ще се случи. Ще започнете да променяте начина си на хранене. Защо? Защото да се яде здравословна храна в малки количества е приятно, а желанието ви от десетото стъпало всъщност е свързано с приятното усещане. Но всичко трябва да започне с приятна мисъл, а тя е, каквото и да ям, всичко ще бъде наред. Ще инструктирам мозъчната и телесната си химия да преобразуват храната ми в здраве. Предстои ви да опознаете цял нов мисловен цикъл и този нов начин на страстно мислене за нещо, което все още не съществува, се отнася и за добрата физическа форма. Подреждане на нехармоничното мислене. Според вас, какво е необходимо, за да сте здрави и в добра физическа форма? Налага ли се човек да страда всекидневно и да спортува енергично, за да бъде здрав? Ако искате нов балансиран живот, трябва да се противопоставите на общоприетите убеждения. Желаете тяло, което изглежда и се чувства страхотно, това е желанието от десетото стъпало. Какви мисли създавате, за да осъществите това желание? Твърде често мислите ви изглеждат така, не съм активен. Все едно колко спортувам, пак не мога да отслабна и да вляза в форма. Мразя да тичам и да се потя. Не ми е писано да бъда атлет. Тези убеждения и много други като тях ви държат на най-долното стъпало на стълбата. Освен това, те имат огромен принос за кризата с затлъстяването и за съществуването на толкова много болести, свързани с начина на живот, които се дължат на този тип колективно мислене. Когато промените мислите и убежденията си относно онова, което е възможно за вас, вие променяте всичко, включително и физиологията си. Трябва ревностно да вярвате, че сте образец за съвършено здраве, създавайки картина за себе си, в която изглеждате и се чувствате страхотно. Ако носите този образ постоянно в себе си и вярвате страстно в неговата реалност, той тотално ще промени мисленето ви. Сега вътрешният ви диалог ще звучи по-скоро така, вървя в посока на съвършеното здраве. Не се срамувам от себе си и от поведението си и не изпитвам чувство за вина. Ако предпочитам да бъда кашкавал турист, ще бъда здрав, стегнат и красив кашкавал турист. Обичам тялото си. Ще се грижа добре за него, защото приютява свещената ми същност.
Когато положите началото на този нов ритуал и промените възприятието си за своето тяло, възприеманото тяло ще се промени. Потопени сте в култура, която ви учи какви чувства да изпитвате към тялото си чрез реклами, чиято цел е реализирането на печалби от недоволството ви спрямо себе си. Рекламното послание е, че ако не изглеждате като супермодел, трябва да изпитвате угризения. От тук избират хранителните разстройства, затлъстяването и влошеното физическо състояние. Когато се поддадете на този вид колективно промиване на мозъка, вие се обричате на огромен дисбаланс между желанието ви за здраво тяло, което се чувства страхотно, и всекидневното самоунищожително поведение, което води до влошено здраве, липса на енергия и лоша форма. Не забравяйте, че се превръщате в онова, за което мислите. Защо да мислите за себе си по начин, който съвсем не води до съвършено здраве? Какъв е смисълът да погледнете тялото си в настоящото му не особено добро състояние и да възприемете възгледи, които със сигурност ще влошат нещата? Ето една радикално нова възможност за вас. Вярвайте страстно в нещо все още не съществува ваш той си спомнете думите на Казанцакис, че несъществуващо е онова, което не сме пожелали достатъчно. Можете да възприемете така добре балансирана система от убеждения, че никой и никакъв обществен натиск да не може да наруши равновесието или да я отклони от любовта ви към себе си и благоговението пред свещения храм на вашето тяло. Тогава ще усетите какво означава да вярвате страстно в нещо все още несъществуващо. Тази нова система от убеждения ще бъде равновесната точка, която ще ви позволи да се наслаждавате на приятелски, любящи и здравословни отношения с тялото си и ще отклонява всяко саморазрушително поведение. Действайте в съгласие с новото си страстно убеждение в нещо несъществуващо. Все още, каквито са убежденията ви, такова е и поведението ви. Когато възприемате себе си като божествено творение, възникнало от първоисточника на чистата безусловна любов, освободено от срама и себеотричането, тялото ви няма друг избор, освен да се наслади на пътешествието. Ако си мислите, възнамерявам тази храна да бъде преобразувана в енергия, която ще накара тялото ми да се чувства жизнено и силно, тялото ви ще откликне, все едно какво ще решите да ядете. Щом отстраните старите убеждения, пораждащи тревожност, чувство за вина, безпокойство и дори страх, мозъкът ви ще започне да произвежда химикали, които ще ви върнат към хармонията на доброто самочувствие и създаването на здраво тяло. Да, наистина твърдя, че като препрограмирате мисленето си в съответствие с желанието да бъдете и да се чувствате здрави, вие можете и ще промените нездравословните поведенчески модели, водещи до лошо здраве и дисбаланс. Това е функция на закона. Ето как го формулира Уилям Джеймс, бащата на модерната психология. Съществува психологически закон, че ако създадеш мисловна картина за това какъв би искал да бъдеш и задържиш тази картина достатъчно дълго, скоро ще станеш точно такъв, какъвто си виждал себе си в своите мисли. Такава е грандиозната сила на нашите мисли. Но аз твърдя и нещо, което надхвърля идеята, че тялото действа автоматично в отговор на препрограмираното мислене. Щом започнете да балансирате стереотипните очаквания по отношение на тялото си, които са в дисхармония с желанието ви да сте здрави и да се чувствате страхотно, ще забележите и друга автоматична реакция. Действията ви ще започнат спонтанно да се стремят към баланс с изразените желания. Няма да стане изведнъж, но ще забележите, че не живеете в страх или с прекомерен фокус върху външността си. Прекрасното усещане за себе приемането се съчетава с силно желание да се отнасяте с уважение към тялото си. Хранителните ви навици ще се променят, без да взимате съзнателното решение да променяте каквото и да било. Ще престанете да броите калориите и просто ще се наслаждавате на храната си с съзнанието, че можете да се доверите на вродената духовна мъдрост, закодирана във вашата ДНК, връзката ви с първоисточника, създал бебето, което някога сте били. Открили сте по-добър начин да балансирате живота си и да му се наслаждавате като оставяте мислите ви да привлекат желаното здраве. Можете да се отпуснете и да се наслаждавате на пътешествието. Давайки съзнателен превес на духа чрез енергията на мислите си, вие накланяте везните в полза на желанията. Ролята на вашето его, което се идентифицира с тялото ви, намалява. Духът няма излишни тлъстини, не страда от лошо храносмилане, от пристъпи на глад или от навика да преяжда, а сега сте избрали него за опора.
Вие избирате мисли, които са в хармония с създалия би дух, и така не остава място за нездравословни действия. Тъй като мислите ви са по-спокойни и вярвате, че каквото и да направите, то ще бъде преобразувано в здраве, задействате същата автоматична нова реакция и в подхода си към спортуването и физическото благополучие. Процедурата с нова балансираната ви вътрешна картина потвърждава думите на Уилям Джеймс. Аз съм божествено здраво и енергично човешко същество. Помислете го. Кажете го. Повярвайте го. Изречете го дори до сега да сте подхранвали образа за наднорменото си тегло и лошата си форма. Така започвате процеса на страстната вяра в нещо все още несъществуващо. Като го утвърдите и го превърнете в своя вътрешна реалност, ще активирате нова автоматична реакция, резонираща хармонично с заявеното от вас желание. И в следващия момент ще сте излезли на разходка. После може да се заемете с нещо, което определено не е било част от живота ви до този момент – джогинг, курс по йога или членство в спортен център. Всичко това ще се случи без усилия, защото действате в съгласие с убежденията си. Дисбалансът между желанието ви за здраво тяло, което се чувства страхотно, и устойчивите нездравословни навици няма да бъде коригиран само чрез промяната на тези навици. Трябва твърдо да решите да усвоите изкуството на страстната вяра в нещо все още несъществуващо и да не позволявате вие или някой друг да изопачи картината. Вие наистина не сте онова, което ядете, не сте и своят спортен режим, а по-скоро представата си за аза, който в момента раждате в мислите си. Непрекъснато си напомняйте, получавам онова, за което мисля, независимо дали го желая или не. Глава 6. Няма да откриете светлина, ако търсите в мрака. Как да постигнете равновесие между желанието си за благополучие и свързаните с недостиг навици? Бог иска да имаме всичко. Взимайки с пълни шепи от живота, ние изпълняваме Божия закон за изобилието, но успяваме да го направим само когато осъзнаем, че има достатъчно блага за всички, само когато проумеем, че Бог раздава всичките си дарове щедро и свободно, както въздуха и слънчевата светлина. Ернест Холмс, всеки човек е свободен да се издигне, докъдето може или желае, но до каква степен ще се издигне, зависи от степента, която допуска шест собствените си мисли. Айн Ранд, ако би се наложи да търсите светлина, мракът ще бъде мястото, което несъмнено ще изключите. Ще знаете със сигурност, че да си губите времето в претърсване на тъмните места и да се лутате слепешком в мрака не е начинът да откриете и почувствате светлината. Сега заменете думите светлина и мрак в горния пример с думите изобилие и оскъдица, важи същата логика. Няма да намерите изобилието, като търсите и се лутате в съзнанието, изпълнено с мисли за оскъдица. И все пак често това е причината за разминаването между желанието ви за изобилие и липсата му в живота ви. Върнете се отново към думите на Ернест Холмс в началото на тази глава. Взимайки с пълни шепи от живота, ние изпълняваме Божия закон за изобилието. Приемете го като задължително Божие изискване, като закон. Дори апостол Павел отбелязва, че Бог е силен да умножи у вас всякакви богатства. За мен изводът е, че изобилието е нещо, което винаги е на разположение, тъй като е характерно за първоисточника, от който сме произлезли. Щом сме се появили от неограниченото изобилие, значи трябва да сме идентични с онова, от което сме възникнали. Оскъдицата не е резултат от месторождението ви, имуществото на родителите ви или състоянието на икономиката. Така нареченият проблем с оскъдицата се дължи на простия факт, че сте отклонили вярата си от своята изначална връзка с неограниченото изобилие и сте започнали да живеете сред оскъдица и да мислите за нея. Тя е еквивалентът на мрака в първия параграф на тази глава. Препоръчвам ви да направите промяна и да започнете да виждате светлината на изобилието и да коригирате дисбаланса между желаното от вас и начина ви на живот. Защо не взимате с пълни шепи от живота и не изпълнявате Божия закон за изобилието? За да взимате с пълни шепи от живота и да получавате Божията благословия за изобилие, трябва да обърнете внимание кога мислите и действията ви са в дисхармония с вашите желания. Равновесната би точка е нещо, за което неведнъж писах в тази книга. Вие се превръщате в онова, за което постоянно мислите. Ето някои ситуации лишени от равновесие. Размисли за липсващото в живота ви. Разговори, пренаситени с липсващото в живота ви. Оплаквания пред всеки срещнат за причините, поради които не можете да имате повече.
Създаване на вътрешна картина за себе си като за човек, лишен от късмет. Тези начини на мислене и съществуване задвижват енергиен модел, който привлича в живота ви тъкмо активираното. Ако мислите за оскъдица, ще създадеш оскъдица. Ако разказвате на другите за липсващото, просто ще привлечете още от същото. Ако анализирате недостигащото, то ще се умножи. Давам си сметка, че това може да звучи опростенчески, т.е. променете мисленето си и парите ще ви засипят. Но преди да го отхвърлите, обърнете внимание, че небалансираното съществуване иска от вас да забележите съпротивата си и бариерите, които сте издигнали в свят, където Бог е готов да ви осигури всички блага в изобилие. Премахване на съпротивата. Желанието ви да привлечете изобилие е напълно духовен купнеж. Той е в съвършена хармония с закона за изобилието, от който произхождате. Вашите дисбаланси са енергии под формата на мисли и вие погрешно вярвате, че те ще ви донесат желаното изобилие. Следват 7 от най-разпространените мисли, които правят реализирането на изобилието буквално невъзможно. Аз ги наричам великолепната седморка, защото всяко от тези убеждения практически ви гарантира, че ще останете впримчени в оскъдицата по начина, описан от Айн Ранд в началото на тази глава. Степента, която допускате в собствените си мисли, е определящият фактор за създаването на изобилен живот. Ето 7-те мисловни системи, които поддържат дисбаланса ви. 1. Не такава е Божията воля. Като обвинявате Бог за липсата на необходимото или желаното, вие използвате едно затвърдено във вас извинение за това, че сте приели жребия си в живота. Но в действителност, както ни напомня апостол Павел, Бог е готов да ви осигури всички блага в изобилие. Всъщност, Бог е чисто изобилие, а вие сте в дисбаланс с изобилието. Като прехвърляте отговорността за недоимъка си върху Божията воля, вие създавате огромна енергийна съпротива и молите Вселената да ви изпрати още от онова, в което вярвате. Начинът да премахнете тази бариера и той важи за всичките 7 енергии на съпротивата е да промените убеждението си. В пътуване към Икстлан Карлос Кастанеда казва, ако наистина усетех, че духът ми е изкривен, просто щях да го оправя, да го пречистя, да го направя съвършен, защото няма друга, по-важна задача в целия ни живот. Как да го оправите, пречистите и направите съвършен? Като забележите погрешната мисъл и я замените с нещо от рода на «Аз съм Божие творение». Бог е изобилен. Трябва да бъда като онова, от което съм произлязъл. Да бъда като своя първоисточник означава, че Бог иска да се радвам на цялото изобилие. Емо как ще живея от сега нататък? Ако е необходимо, напишете тези утвърждения и ги поглеждайте, докато се превърнат в съвършено балансирано напомняне. Недоимъкът ви не е по Божия вина. Вие имате избор и решавате дали да възстановите връзката си с изобилието, или да останете в дисбаланс, вярвайки, че такъв е Божият план за вас. 2. Запасите са недостатъчни. Тази мисъл представлява огромна съпротива спрямо възстановяването на равновесието между изобилие и оскъдица. Разполагам само с толкова и не могат всички да бъдат богати, трябва да има и бедни, за да се поддържа равновесието в света, затова предполагам, че съм един от тези бедни хора също са ограничаващи мисли и няма да привлекат изобилен живот. Всъщност, дори ще направят тази цел абсолютно непостижима. Начинът да премахнете този вид съпротива отново е тяхното пречистване и замяната им с нови енергии, които са в хармония с истината за света, в който живеете. Опитайте се да мислите за парите като за океана, съществува неограничен запас, повече от достатъчно за вашите нужди. Запасът от пари в циркулация на тази планета няма да намалее, независимо колко ще вземете за себе си. Защо? Защото в крайна сметка парите, също като водата в океана, трябва да се върнат при първоисточника си. Те просто продължават да циркулират като енергия. Вземете милиони литри от океана и той пак ще си остане непроменен. Ето как става, отгребвате изобилие от изобилието и пак остава изобилие. Можете напълно да изличите идеята за недоимъка от ума си и да започнете да възприемате парите като енергия с неограничен запас. Те са необходими за живота също като въздуха, водата, азота и въглерода. 3. Не го заслужавам. Ето едно просто правило. Когато не вярвате, че заслужавате изобилието да потече в живота ви, ще привлечете точно онова, в което вярвате, а това, разбира се, е недоимък и оскъдица. Ако смятате,
че привличането на пари по някакъв начин е несъвместимо с духовността, значи издигате бариери на съпротива, за да спрете потока. Ако желаете да живеете в изобилие, а привличате обратното, очевидно сте в енергиен дисбаланс. Желанието ви е чисто и духовно, но съпровождате това желание с чувството, че не го заслужавате. А поради своята природа Вселената ви отвръща точно с онова, в което вярвате, че не заслужавате изобилие. За да промените тази идея и да възстановите баланса, трябва да постигнете хармония между своето желание и мисловната си енергия. Постоянно си напомняйте, че сте божествена частица от Бога. Да смятате, че не заслужавате Божието изобилие, е все едно да отричате духовната си същност и да обиждате своя Създател. Помнете, че сте се появили тук като Божие подобие, но сте се откъснали от тази идея, когато сте повярвали повече в отделеността си от първоисточника, отколкото в единението си с Него. Започнете да променяте тази небалансирана нагласа, като развиете едно вътрешно утвърждение, докато то стане ваша втора природа. Мълчаливо си повтаряйте: аз съм част от Бога, божествено, индивидуализирано проявление на Бога. Аз заслужавам всичко, което Бог е, и всичко, което строи в живота ми. Желаното от мен изобилие е на път и аз ще направя всичко по силите си, за да не го блокирам и да не се съпротивлявам на този божествено вдъхновен поток. 4. Способностите и талантите ми са ограничени. Ако вярвате, че не притежавате способността или таланта да привличате изобилие, значи сте сложили на везните запас от оскъдица за цял живот. Това е силен симптом за съпротива, маскиран като извинение за липсата на изобилие върху везната. Прочетете отново думите на Айн Ранд. Тя не казва: степента на таланта определя доколко ще се издигне човекът. Тя категорично заявява, че степента, която допускате в собствените си мисли, е определящият фактор. Вътрешната ви представа ще води над вродения ви талант всеки път. Всъщност, ако сте уверени, че уменията или способностите, от които се нуждаете, са лесно достъпни, значи сте на прав път. Първата и решаваща стъпка е да изхвърлите всички обичайни извинения за липсата на способности. След това е изключително важно да създадете вътрешна картина как вече живеете в изобилие, въпреки че то още не се е материализирало. Това се нарича мислене отзад напред и ще ви принуди да започнете да действате в съответствие с вътрешната си картина. Сега, и това е изключително важна част, трябва да се превърнете в желаното изобилие. Точно така, трябва да бъдете изобилие, вместо да го търсите извън себе си. Тези три стъпки ще ви помогнат да елиминирате идеята, че сегашното ви положение се дължи на липсата на талант. 1. Забравете извинението за липса на талант. 2. Създайте вътрешна картина за привличане на изобилие. И 3. Действайте като че ли ще бъдете желаното. Вие сте толкова талантливи, колкото сте решили да бъдете. Променете картината. И, чудо на чудесата, ще промените и талантите си. Когато бях малко момче, а дори и студент, често ми казваха, че не притежавам необходимия талант, за да бъда писател или лектор. Едва след като реших да следвам вътрешната си представа, талантите ми започнаха да се проявяват. Защо? Защото колкото по-дълго живеех в съгласие с онова, което смятах подходящо за себе си, толкова повече опит натрупвах и се хармонизирах все повече с Вселената. Чрез тази хармония аз привлякох и разпознах всички предложени ме възможности и насоки. Ако се бях вслушал в претендиращите, че знаят повече за талантите ми, щях да привлека точно онова, в което вярвах – липса на способности. 5. Никога не съм имал късмет. Вселената, в която живеете и която живее във вас, оперира чрез енергия и само чрез енергия. Нищо не се случва, докато нещо не започне да се движи, казва Айнщайн. Всичко вибрира, дори и привидно неподвижното. Вашата Вселена функционира чрез закона за привличането, т.е. енергията се събира с подобна енергия. Вашите мисли са енергийни вибрации. Нискоенергийните мисли, тези в дисбаланс с енергийния първоисточник, привличат нискоенергийни реакции от страна на Вселената. Извисените, духовни мисли активират идентични вибрации, които ви носят желаното в хармония с първоисточника. Ясно е, че във Вселената няма място за късмет. Ако преживеете инцидент, не сте без късмет и не сте сгрешили. Просто сте били вибрационно съответствие на онова, с което сте се сблъскали в дадения момент. Ако гледате на света по този начин, ще имате по-голяма възможност да избирате чие вибрационно съответствие да бъдете.
Извисявайки вибрационната енергия на мислите си, вие задвижвате енергия, която се стреми да съответства на висшите ви желания. Дори това да звучи абсурдно за обучения ви от егото ум, приканвам ви да започнете да гледате на нещата от вибрационна гледна точка, а не като късмет или липса на късмет. Тоест, препоръчвам ви да възприемете следната система от вярвания, че сте привлекли в живота си точно онова, с което сте избрали да бъдете в хармония. Ако ви се струва, че нямате късмет, променете очакванията си. Положете и максимални усилия да бъдете в баланс с желаното, вместо с онова, което привличате сега. Късметът като фактор ще изчезне. 6. Винаги е било така. Когато използвате личната си история, за да оправдаете своя дисбаланс с изобилието, в същност казвате: «Дълго време съм привличал оскъдица в живота си и възнамерявам да продължа да правя същото». Да мислите, че миналото е отговорно за продължителния ви недоимък, е сериозен източник на съпротива. Вероятно са ви учили, че ако не обръщате внимание на грешките от миналото, непременно ще ги повторите. Ето моето виждане по този въпрос. Мислите за грешките от миналото е гаранция, че ще продължавате да ги правите постоянно? Според мен е най-добре да изхвърлите от личната си история спомена за липсите, появили се в живота ви. Откажете да мислите за онова, което не се е материализирало, ако не искате това да продължава. Отбягвайте да говорите за мрачното си минало. Не се определяйте като човек, чието детство или юношество се е характеризирало с оскъдица и недоимък. Вместо това възприемайте историята си като серия от стъпки, които е трябвало да направите, за да стигнете до настоящото съзнание за вашия неограничен потенциал за изобилие. Бъдете благодарни за всичко, което не се е появило. След това преминете от съпротива към реализиране на желанията си и променете мисленето си така, че да съответства на тези желания. Кажете: възнамерявам мислите ми да бъдат в съвършена вибрационна хармония с желанието ми за изобилие във всички области на моя живот. Освобождавам се от всички мисли, които насочват вниманието ми, а съответно и притегателната ми сила, към онова, което е било и не е било. Това е ключът към възстановяването на равновесието. 7. Не знам как да мисля, че аз самият съм изобилие. Когато сте убедени, че съзнанието за изобилие е като чужд език, отново сте избрали да се съпротивлявате, вместо да позволявате. Може да не вярвате, че сте способни да мислите по описаните в тази глава начини, но ви уверявам, че сте, и то напълно. Вие, семейство Рокфелер, семейство Хартфорд и семейство Кенеди, сте се появили от един първоизточник на неограничено изобилие. То е вие и вие сте то. Убеждението ви, че не можете да мислите по тези начини, съществува само защото сте си позволили да повярвате в отделеността си от първоизточника. Можете да мислите, че сте изобилие, дори и никога в живота си да не сте го правили. Още сега, в този момент можете да започнете да позволявате само изобилни мисли да живеят в съзнанието ви. Заместете дори не знам как да мисля по този начин с аз съм изобилен, аз привличам изобилие, аз съм в равновесие с това желание и няма да мисля по никакъв друг начин. Така се създават новите навици. Превърнете това в своя реалност, мисъл по мисъл. Ако перифразираме Ернест Холмс, чрез всичко това ще заживеете, изпълнявайки Божия закон за изобилието. Вашето съществуване е дар от процъфтяващ, изобилен първоизточник на благополучие. Да бъдете в равновесие означава да вземате с пълни шепи от живота и да излъчвате това съзнание чрез мислите си. В резултат очакванията ви ще създадат един съвършено балансиран живот. Следното послание на великия суфитски поет Руми ви насърчава да започвате всеки нов ден с високовибрационното очакване, че сте отворени за посланията на първоизточника. Сутрешният бриз има да ти разкрива тайни. Не заспивай отново. Всяка сутрин, когато се събуждам, което всъщност е посред нощ за повечето хора, аз си напомням, че сутрешният бриз ми разкрива тайни. Вие имате право на всички Божи дарове. Равновесието е една от тайните. Изпробвайте я и, каквото и да правите, не заспивайте отново. Глава 7. Борбата с всяко неблагоприятно обстоятелство само увеличава властта му над вас. Как да постигнете равновесие между желанието да живеете в мирен свят и посланията за зло, които постоянно ви бомбардират? Да слушаш зли хора е начало на зло дело. Конфуций, доброто у вас е от Бога. Злото, от самите вас. Коран. Всеки ден чуваме от всички страни, че светът се е обърнал наопаки, че злото е навсякъде, а тероризмът е начин на живот.
Хората сякаш са решили да се избиват взаимно по все по-жестоки начини, младежи участват в самоубийствени атентати в името на Бога. Новините по радиото, телевизията и в интернет ни заливат с безконечни каскади от съобщения за безпощадно отношение на човек към човека, за обезумели членове на семейства, за тинейджери, извършващи масови убийства в училищата, и за разтърсващи съзнанието терористични актове навсякъде, от железопътни гари до храмове. Мога да продължа да описвам начините, по които медиите постоянно ни бомбардират, но ще спра, защото ще наруша основната теза на настоящата глава. Идеята ми е, че изглежда живеем в напълно небалансиран свят, където желанието ни за покой е застрашено от безброй неспокойни енергии, разпространявани като новини. Но ние имаме избор, може да решим да останем в енергийна хармония с желанието си да живеем в този свят спокойно, независимо от всичко наоколо и въпреки насочваните към нас тревожни енергии. Можем да започнем с решението да поддържаме вътрешния си покой дори когато другите говорят за страха, гнева и омразата на нашата жестока планета. В края на краищата, през цялата история на човечеството колективното усилие на властимащите е учило индивидите от кого да се страхуват и, което е по-лошо, кого да мразят. Ако живеехме през 50-те години на 18 век в Америка, щяха да ни кажат, че е наш патриотичен дълг да мразим французите, а също и индианците. 25 години по-късно биха ни казали, че можем да престанем да мразим французите, но сме длъжни да ненавиждаме англичаните. Преместваме се бързо с още 87 години напред и, ако живеем в юга, казват ни да мразим хората от севера, а ако сме от севера, от нас се иска да мразим южняците, дори и да са ни кръвни роднини. А между другото вече не е необходимо да мразим англичаните. Сега се преместваме с още 34 години напред и се налага да мразим испанците, а също така отново ни е позволено да обичаме всички хора в собствената ни страна. 20 години по-късно вече можем да обичаме испанците, но е задължително да мразим германците, а само след няколко десетилетия японците ще бъдат добавени към списъка на мразените. След това можем да спрем да мразим германците и японците, но трябва да мразим комунистите, все едно дали са от Северна Корея или, няколко години по-късно, от Северен Виетнам. С други думи, винаги множество хора са били добавени или изваждани от списъка на мразените. Дълго време от нас се искаше да мразим руснаците, после иранците, можехме да обичаме иракчаните, но само за кратко време. След това разменихме местата им в списъка на мразените, бяхме длъжни да мразим до тогава обичаните иракчани и можехме да заобичаме иранците, които само преди 10 години трябваше да мразим. След това се появиха талибаните и дори още нови неясни категории като терористите, които преди това трябваше да обичаме, а въстаниците, които и да са те сега, се превърнаха в задължителен обект на нашата омраза. Дишанията на омразата продължава и продължава. Лицата се променят, но посланието остава. Казват ни кого да мразим, без нито за миг да осъзнаваме, че врагът, когото трябва да мразим, няма националност, врагът е самата омраза. Извадете себе си от всички списъци на мразените. В излекуване от войната Артър Агендорф дава следния съвет, подходящ за усилията ни да възстановим равновесието в живота си и да живеем в покой. Само заедно ще създадем култура, която ще замести цикъла битка от бой. Не чрез страха от войната, а чрез овладяването на по-висш начин на живот. Семето на тази култура е вътрешната решимост на отделни хора, а после и на малки групи и общности, да посветим живота си на най-великата идея на всички времена, да не чакаме някой ден да дойде Спасител и да ни избави, да не чакаме правителството да приеме истински справедливи закони, да не чакаме революция да поправи несправедливостите на жестокия свят, и да не тръгваме на поход, за да надвием някакъв далечен източник на зло извън самите нас. Всеки от нас по-отделно и заедно с всички останали носи отговорността да създава радост чрез начина си на живот тук и сега. И щом тази цел стане първостепенна, можем да се заемем с безкрайната работа да осигуряваме благополучие на другите, да дадем справедливост и почтеност на правителството и да създаваме конструктивни програми за промяна. Когато сме вдъхновени по този начин, няма защо да чакаме окончателния резултат, за да изпитаме удовлетворение. Няма много съвършен начин да живеем и да умрем. За мен най-впечатляващите думи в това проницателно наблюдение са, всеки от нас по-отделно и заедно с всички останали носи отговорността да създава радост чрез начина си на живот тук и сега. Мисля,
че най-важното нещо, което можете да направите по-отделно, за да създавате радост, е да изхвърлите омразата от съзнанието си. Дори това да ви изненадва, моля ви да го приемете. Мразещите войната са отговорни за нейното съществуване също толкова, колкото онези, които мразят наложените им врагове и воюват, за да ги избиват. Мразещите престъпността са част от проблема с престъпността. Мразещите рака го превръщат във враг и стават част от проблема с рака. Като при всичко останало в тази книга, за да възстановите равновесието в живота си, трябва не толкова да промените поведението си, колкото да промените себе си и да създадем и култура, която да замести цикъла битка от бой. Винаги, когато използваме сила, за да решим споровете, мигновено пораждаме противодействие. Това до голяма степен е отговорно за безкрайните цикли на война, характеризирали човешката история. Сила, противодействие, още сила и битките продължават и продължават поколение след поколение. Същото важи и за вътрешната ви реалност. Мисълта за омраза поражда мисъл за отмъщение и после още омраза в отговор. А истинският проблем е, че мислите за омраза и отмъщение започват да характеризират съществуванието ни. Те се превръщат в точка на привличане. Желанието ви да живеете спокойно в свят, за който медиите казват, че е обезумял, е духовно балансирано желание. За да го реализирате, трябва да създавате мисли в съответствие с енергията на това желание. Мислите на омраза няма да породят желание от вас покой и причината за това подчертавахме многократно в казаното дотук. Вие привличате още и още от онова, което искате да изличите. Прекратяване на цикъла. Можете да се дистанцирате от мислите за омраза въпреки медийните новини, мотивирани от менталитета на печалбата. Колкото повече се поддавате на омразата, толкова по-голяма полза имат продавачите на посланията. Но можете да решите да бъдете орудие на радостта. Как реагира орудието на радостта на какофонията от громогласни, смущаващи новини? Ако сте в равновесие, най-вероятно имате достъп до мястото на любов и покой, което представлявате самите вие. Помните своята мисия и желаете равновесие и мир, като заявявате, че макар милиони други да избират омразата, това просто не е вашето призвание. Не сте се родили в свят, в който всички споделят вашето виждане. Мислите ви се променят и звучат така. Аз съм божествено създание, избирам да остана свързан с тази божественост във всичките си мисли и всичките си действия. Как тогава да постъпвате, когато чуете за хора, взривени от терористи, или за други действия, които далеч не могат да се нарекат мирни? Ето какво си напомням да мисля и да казвам аз, искам да се чувствам добре, да чувствам Бога. Не съм привърженик на войната и на воинствените мисли. Аз съм орудие на мира и изпращам мирни, любящи мисли на тези хора и места в света, които явно отчаяно се нуждаят от тях. Отказвам да допринасям с енергията на омразата когато и да било и където и да било. Алтернативата на този вид мирно мислене са гневът, омразата и страхът, които са в съвършена хармония с енергията на ненавистта, и незабавната ви реакция ще бъде да потърсите отмъщение. Така възниква противодействие и вие се изравнявате с енергията на омразата, която ви е накарала да се почувствате неспокойни. Ами ако в отговор на самоубийствените атентати ние давахме помощ на ранените и оплаквахме мъртвите, но не давахме публичност на трагедията в новинарските емисии? Ами ако никой не разгласяваше резултатите от този вид насилие? Никакви новини. Никакви филми. Ами ако избирахме да уважим болката на роднините и на оцелелите, без да комерциализираме картината на тяхната мъка? Ами ако реагирахме с този вид мислене на провокираните от омразата актове? Извършителите на тези актове се ръководят от собствените си изпълнени с омраза мисли и се надяват другите да откликнат по същия начин и омразата да не стихне. Но ако те престанат да бъдат новина и никой не им обръща внимание, действията им ще трябва да секнат. Лично вие можете да бъдете един от хората, които упорито отказват да поддържат омразата с нискоенергийни мисли. По този начин ще допринесете за изчезването й. Лично вие можете чрез действията си да създавате повече радост, като твърдо отказвате да изпитвате омраза в мислите си. Ще прекъснете цикъла на насилието в света не като мразите насилието, а като бъдете свое собствено орудие на покоя. Изберете покоя, като се съсредоточавате върху онова, което подкрепяте. Откъсът от Корана в началото на тази глава гласи, че доброто у вас е от Бога, а злото – от самите вас.
След като сте достигнали по-висшата енергия, можете да възприемате небалансираните събития, създадени от хората, от позицията на съзнанието за Бога. В Бог няма омраза, има само любов. Можете да изпитвате покой, като балансирате всичко, което се случва около вас, с Божието съзнание. Не е необходимо да откликвате на злодеянията с недуховни мисли. Имате избора да насочите мисловната си енергия към желаното и по този начин да създадеш нов свят. Нека ви кажа как избирам да реагирам на бомбардировката от послания, фокусирани върху конфликтите в света. Първо, напомням си, че редом с всяко злодеяние има милиони актове на доброта. Избирам да вярвам, че по същество хората са добри и че чрез своята вяра в това допринасям за разпространяването на този тип съзнание. Когато достатъчно хора повярват в святата идея, че всичко добро в нас е от Бога, ще се научим да живеем колективно в тази спокойна осъзнатост. Второ, знам със сигурност, че омразата в сърцето ми никога няма да ми донесе покой. Тя единствено ще засили присъствието на създадените от човека разрушителни енергии. Затова избирам да насочвам вниманието си към онова, което подкрепям, и да се чувствам добре, или да чувствам Бога. Подкрепям мира, не войната. Както отбелязва Алберт Айнщайн, аз съм не само пацифист, а действен пацифист. Нищо няма да сложи край на войната, ако самите хора не откажат да отиват на война. Аз, като лауреат на наградата Айнщайн, връчвана от медицинския колеж Алберт Айнщайн към университета Йешива, смирено бих добавил. И ако хората не откажат да имат двойнствени мисли. В дългият път към свободата Нелсън Мандела пише, за да сключиш мир с врага, трябва да работиш с врага и този враг да стане твой партньор. Аз знам, че като Божии деца всички ние сме партньори. Такова е моето мислене и когато видя безредието в света, понеже мнозина са забравили, че сме партньори, пак избирам да усещам Божието присъствие в себе си и знам, че в крайна сметка ще се научим да живеем по този начин колективно. Но като начало всеки от нас трябва да откаже да бъде орудие на безмирието в мислите си, а в резултати във всичките си действия. В Нюрнбергски дневник са цитирани следните думи на Херман Гьоринг, определен за заместник на Адолф Хитлер. Разбира се, народът не иска война. Но в крайна сметка водачите на държавата определят политиката и винаги е съвсем просто да повлечеш хората, все едно дали живеят при демокрация, фашистка диктатура, парламентарно управление или комунистическа диктатура. Все едно дали имат или нямат право на глас, хората винаги могат да бъдат принудени да откликнат на призива на водачите. Това е лесно. Просто трябва да им кажеш, че са нападнати и да порицаеш пацифистите за липсата на патриотизъм и за това, че излагат страната на опасност. Това действа еднакво във всяка държава. Аз избирам да не бъда един от повлечените хора. Отказвам да бъда принуден да откликна на призива на водачите, които се опитват да ме убедят, че вярата ми в мира не е патриотична. Когато попитали един служител в Пентагона защо американските военни цензурират филмовия материал от войната в залива, той отговорил, ако позволим хората да видят това, вече никога няма да има война. Е, това е моята цел. Да живея в свят, където воинствените мисли са невъзможни, защото насочваме мисловната си енергия към онова, което подкрепяме, а не към онова, което мразим. Бившият президент и командир на съюзническите сили във Втората световна война Дуайт Айзенхауер отбелязва, всеки произведен куршум, всеки пуснат на вода военен кораб, всяка изстреляна ракета представляват, в крайна сметка, кражба от онези, които гладуват и нямат храна, от онези, които мръзнат и нямат дрехи. Въоръжаващият се свят не харчи само пари. Той прахосва пота на работниците, гения на учените, надеждите на децата си. Това не е начин на живот в истинския смисъл. Тези думи са призив да балансираме себе си и своя свят. Мирът има нужда от героично мислене и чистота на съзнанието. Когато си го спомня, оставам верен на личното си желание животът ми да е изпълнен с божествената енергия. Трето, когато виждам и чувам за злодеяния, аз си напомням, не съм дошъл на този свят, за да бъда част от омразата. Макар други очевидно да не мислят така, аз ще си напомням да поддържам вътрешното си усещане за покой, което ме зове, и ще обградя злосторниците със същата светла енергия. Просто отказвам да отида на война в мислите си. Избирам да бъда лъч светлина за местата, потънали в мрак и лишени от озаряваща енергия. И накрая, когато продължавам да чувам новини за насилие, аз си напомням отново и отново, че имаме избор да реагираме на всичко това. Знам,
че като изпитвам омраза в отговор на омразата, само допринасям за наличието на омраза в света и се отдалечавам от Бога. Както гласи една древна китайска поговорка, ако решиш да търсиш отмъщение, по-добре, изкопай два гроба. Знам, че имаме избор да вложим енергията си в това да проявяваме своята любов към Бога, като се обичаме помежду си. Знам също, че имам избора да виждам доброто в света, а не неуредиците. Когато ме заливат новини за насилие и омраза, аз изключвам звука или дори телевизора и си припомням думите на Далай Лама, състраданието или любовта не са просто лукс. Като източник на вътрешния и външния мир, те са основополагащи за оцеляването на нашия вид. Това са изключително ценни думи и описват нуждата да бъдем в равновесие. Аз запазвам своя баланс относно пребиваването в мирен свят, като си ги повтарям отново и отново. Сега знам със сигурност, че съм длъжен да запазя съзнанието за състрадание и любов не само за да поддържам собственото си равновесие, но и за да помогна за оцеляването на нашия вид. Едва ли може да има по-висше призвание. Глава 8. Любовта е онова, което остава, когато влюбването отмине. Как да постигнете равновесие между желанието си за любов и усещането, че не получавате достатъчно любов? Който идва да стори добро, чука на вратата. Който обича, намира вратата отворена. Рабиндранат Тагор. Търсещите любов само показват липсата на любов в самите себе си и лишените от любов никога не намират. Любов, само обичащият намира любов и на него никога не му се налага да я търси. Д. Х. Лоренс, ние желаем любов и защо не? Колкото повече любов получаваме, толкова по-обичани и толкова по-добре се чувстваме. Да се чувстваш добре или да чувстваш Бога означава да бъдеш балансиран и в съвършена хармония с първоисточника на съществуването. Следователно едно от най-висшите и най-страстните ни желания е да получаваме постоянен поток от любов. Кое тогава създава огромния дисбаланс между желаното и начина, по който се чувстваме? В коригирането на този дисбаланс има ирония и думите на Д. Десето Римско. Лоренс в началото на главата я изразяват съвършено. Също като при всички важни дисбаланси, за които писах в тази книга, възстановяването на равновесието винаги е свързано с енергийна промяна, която не може да бъде постигната само чрез запаметяване на стратегии и възприемане на нови поведенчески модели. Много е важно да знаете какъв вид вибрационни енергийни модели придавате на желанията си. В дадения случай желанието ви е да се чувствате добре, като получавате толкова любов, колкото можете да балансирате. Няма да го постигнете, като изисквате любов или като я търсите извън себе си. Ключовата част от цитата на Лоренс е само обичащият намира любов и на него никога не му се налага да я търси. По-нататък в тази глава ще се върна към тези важни думи. Но преди да видим по какъв начин бихте могли да прилагате тази идея в живота си, искам да поговорим за твърдението на Лоренс, че лишените от любов никога не намират любов. Ако любовта е твърде малко, значи ли това, поне според тълкованието на Лоренс, че сме лишени от любов? Нека разгледаме тази идея. Факторът липса на любов в този дисбаланс. Ако не получавате желаната любов, би било добра идея да помислите върху причината. Очевидно повечето от нас искат да хвърлят вината за липсата на любов върху нещо извън самите тях. Това е губене на време и енергия, но често е приятно, защото прехвърлянето на вината като че ли облегчава болката, макар и за кратко. Но енергията на обвиненията поддържа дисбаланса, все едно дали обвинявате себе си или някой друг. Равновесието почива върху предположението, че получавате онова, с което сте в хармония. Вече сте го прочели достатъчно много пъти, за да знаете какво имам предвид, че получавате онова, за което мислите. Може да оправдавате липсата на любов с мисълта, че сте недооценени, или да решите да възприемате целия свят като лишено от любов място, но истината е, че не се чувствате добре и сте в дисбаланс, защото в живота ви няма достатъчно любов. Ако чакате другите да се променят или в света да се осъществи някаква промяна и да възстанови равновесието ви, това няма да се случи, без да поемете отговорността и да промените начина си на мислене. Ако оставите това на другите, ще прехвърлите контрола над живота си на някого или нещо извън вас. А това веща е сигурна катастрофа. Тук искам да подчертая, че ако чувството за ощетеност по отношение на любовта е част от живота ви, причината е, че вие сте хармонизирали мислите и действията си с липсата на любов. Как става това? То става, когато мислите ви не съответстват на могъщото желание за любов, например.
Винаги се провалям в любовните отношения. Не съм достатъчно привлекателен, за да ме обичат така, както искам да бъда обичан. Хората са жестоки и ме използват. Виждам враждебност и гняв навсякъде. Това е бездушен свят с оскъдна любов. Всички тези мисли и други като тях създават точка на привличане, която изобщо не е в баланс с желанието за изобилна любов. Вие привличате в живота си точно онова, за което мислите, и се присъединявате към клуба на лишените от любов, чиято членска маса включва по-голямата част от населението, т.е. хора, които се чувстват ощетени, защото любовта не се излива в празните им сърца. Всичко това може да бъде променено чрез пренастройване и премахване на съпротивата спрямо осъществяването на желанието ви за любов. Като начало престанете да търсите любов. Повече никакво търсене. Какво има предвид поетът, когато казва, търсещите любов само показват липсата на любов в самите себе си? Е, щом търсите нещо, значи усещате липсата му в живота си. Ако става дума за любов, вие всъщност казвате, чувствам се необичани, търсейки, искам да запълня тази празнота. Но проблемът при този подход е, че вместо да запълни липсата на любов, той само задълбочава дисбаланса ви и вие продължавате да усещате липса на любов. Защо? Защото везните натежават повече към липсата на любов, отколкото към наличието на любов. Мислите ви са фокусирани върху откриването на липсващото, докато желанието ви е любовта да застрои в живота ви. Този вид погрешно настройване продължава да привлича още от липсващото. Мислите ви са насочени към липсата на любов. Вселената ви сътрудничи, като се хармонизира вибрационно с мислите ви. Как го прави Вселената? Тя просто изравнява вибрациите си с вашите мисли чрез закона за привличането. Трябва да угасите прожекторите, да прекратите издирването и да го замените с енергията на любящите мисли, вътрешното знание за получаването на любов. Произхождате от царството на духа, изпълнено с любовта. Когато започнете да ребалансирате живота си, така че вашето желание и начинът ви на мислене и поведение да са в любящо сътрудничество, ще осъзнаете, че желанието ви всъщност е проявление на Бога. Купнежът за любов е купнеж в мислите си да се уподобите още повече на Бога. При такова съзнание скоро ще разберете, че да търсите извън себе си онова, което вече сте, е пълна лудост. Никой друг не може да ви го даде, както казва да. Десето римско. Лоренс лишеният от любов никога не намира любов. Причината е, че лишените от любов са съсредоточени върху липсата на желаното, а не върху онова, което вече са. Освен това, лишените от любов вярват, че са недостойни за желаната любов и знаете ли какво, те продължават да привличат доказателства за това. Когато изключите прожекторите и прекратите завинаги издирването, ще можете да пренасочите вниманието си към балансирането на автентичното средство за получаване на любов, с което разполагате. Тук е иронията, обобщена по съвършен начин в извода на поета, че само обичащият намира любов и на него никога не му се налага да я търси. Превърнете се в любов. Както показва заглавието на тази глава, моята дефиниция за любов надхвърля несъмнено прекрасната страст и вълнението, които изпитваме при влюбване. В крайна сметка тези бурни чувства угасват и тогава остава истинската любов или търсеното от нас равновесие. А кой е върховният образец за това? Да обичаме, както обича Бог, да излъчваме присъщата си нежност при всяка възможност. Този вид любов ви кара да забравите собственото си его и в още по-голяма степен да желаете за другите онова, което желаете за себе си. Изглежда така действа актът на сътворяването. Създателят не иска от вас нищо в замяна на това, че ви е дарил живот, той го дава свободно и изобилно и не изключва никого. Не е нужно да се отплащате на Бога за дадения ви живот, нито за въздуха, водата или слънцето, необходими за съществуването ви. Без всяко едно от тези щедро дарявани блага животът ви би угаснал. Това е любовта, която ви дава Бог. За да внесете в живота си повече любов, трябва да приведете мислите и действията си в съответствие с първоисточника, като бъдете любов по подобие на Бога. Това означава да забелязвате кога сте склонни да определяте себе си или другите като недостойни за любов. Означава да се откажете от потребността си винаги да бъдете прави и вместо това да бъдете добри с себе си и с другите и съзнателно да проявявате доброта навсякъде. Означавало дарявате любов на себе си и на другите, вместо да изисквате любов.
Означава любящата ви доброта да бъде почувствана, защото усещате как любовта строи от вас, без да искате нищо в замяна. Трудно ли ви се струва? Не, освен ако не повярвате, че е трудно. Любовта е присъща на естественото ви състояние, а егото не е част от него. Егото доминира, защото сте се отделили от божествената си същност, от любящия аз, появил се тук от място на съвършена божествена безусловна любов. Толкова дълго сте носили егоистичната идея за собствената си важност и потребността да бъдете прави, че сте се подлъгали да се идентифицирате с своето его. Казвате, че сте в дисбаланс, избрали сте да повярвате в чиста илюзия. Като сте позволили на тази илюзия да доминира, вие сте създали, чрез егоцентричния си аз, сериозен дисбаланс в живота си. В резултат вие искате любов, истинското нещо, любовта, която е ваша същност, любовта, която сте, но вместо любов усещате празнота. Защо? Защото празнотата може да бъде запълнена само като възстановите сърдечната си връзка с духа на любовта, който усещате в себе си, макар и да не знаете откъде идва. Тази празнота е ваша, а не на някой друг, затова само вие можете да я запълните. Трябва да помолите любовта вътре във вас да се прояви и да осъзнаете, че сте така преизпълнени с любов, че само това можете да давате. Единствено това трябва да направите, да помолите и да получите. Така ще привличате още от онова, което давате. Можете да дадете само онова, което имате в себе си. Преодоляването на този дисбаланс зависи от вашата готовност да възстановите връзката си с първоисточника на съществуването и да станете орудие на любовта. Трябва да дадете обет от сега нататък да мислите за себе си само с любов и да приканите любовта да ви съпътства денонощно. Ето едно утвърждение, което ще ви помогне да не се отклонявате от тази пътека. Свети Дух, направлявай ме. Това просто, могъщо изречение ви хармонизира с любовта. Презрението към себе си и себе отхвърлянето вече не могат да нарушат равновесието ви. Способни сте да давате само любов. Когато презирате или отхвърляте себе си или другите, вие сте вибрационно съответствие на тези енергии и те ще продължават да се появяват в живота ви. При цялото си желание за любов много хора обвиняват другите или лишения от любов, бездушен свят за нейната липса. Но съществуващото разминаване между желаната любов и онова, което действително получавате, е огледален образ, отражение на вашите мисли. Ако давате омраза, получавате омраза, ако давате любов, тя застроява в живота ви. Представете си съд с големината на сърцето ви. Този съд е единственият източник на всичките ви мисли. Помислите ли нещо, трябва да отидете до него, да изберете мисъл и да я изпратите на света. В тази метафора основният въпрос не е просто да избирате положителни, любящи мисли и да възстановите равновесието в своя свят. Същинският въпрос е какво има в съда, т.е. какво има в резервуара на сърцето ви, за да го давате на другите. Този съд вътре във вас е свързан с безкраен запас от любов. Просто трябва да насочите мислите си към този източник, за да се изпълните с любов. Любов към себе си, любов към света, любов към всички хора и най-вече любов към първоисточника на съществуването. Тогава само това ще можете да давате и в резултат само това ще получавате. Казват, че разликата между всички нас, които живеем на обикновените нива на човешкото съзнание и така наречените светци е, че те никога не забравят Бога дори и за миг. Те са радостни, когато животът е труден, търпеливи, когато другите са нетърпеливи и любящи, когато другите им отвръщат с омраза. Защо? Заради вътрешния резервуар. Обикновените хора изваждат от вътрешния си резервуар любящи мисли само при определени обстоятелства. В резервуара на светеца няма нищо друго, затова от него и към него строи само любов. Така че вместо да се стремите просто да промените мислите си, за да постигнете повече покой и любов, отидете една стъпка по-нататък и започнете да мислите като светец, какъвто всъщност сте. Съсредоточете се върху вътрешния резервуар. Когато постоянно си повтаряте Свети Дух, насочвай ме, ще забележите как той прелива от толкова много любящи мисли, че е невъзможно негативизмът в каквато и да било форма да промени вътрешното ви равновесие. Как изглежда любовта през очите на дете? Ето как изглежда любовта в очите на група деца между 4 и 8 годишна възраст. Докато работите върху промяната в равновесието на любовта, поразмишлявайте върху тези свежи мисли за същността на любовта. Когато някой те обича, той изрича името ти по различен начин.
Просто знаеш, че името ти е на сигурно място в неговата уста. Любов е, когато отидеш на ресторант и дадеш на някого по-голямата част от пържените си картофки, без да го караш да ти дава от своите. Любов е, когато татко прави кафе на мама и отпива от него, преди да й го даде, за да се увери, че вкусът му е хубав. Любов е, когато мама дава на татко най-хубавото парче от пилето. По време на рецитала по пиано бях на сцената и ужасно се страхувах. Огледах всички хора, които ме наблюдаваха, и видях татко да ми маха и да се усмихва. Беше само той. Вече не ме беше страх. И любимото ми. Любовта е онова, което е в стаята заедно с теб на Коледа, ако престанеш да отваряш подаръците и се вслушаш. Ето това е. Вгледайте се в себе си и извън себе си. Вслушайте се. Любовта е онова, което остава, когато влюбването отмине, защото любовта е неизчерпаем източник. Дарявайте я. Споделете пържените си картофки. Дайте на някого най-хубавото парче от пилето. Помахайте и се усмихнете на Вселената и скоро ще разберете какво е имал предвид Виктор Юго, когато е казал: «Любовта е свеждането на Вселената до едно единствено същество». Любовта не само е онова, което остава, след като влюбването отмине. Любовта определя нашия първоисточник. Елизабет Барет Браунинг поетично описва края на живота като завръщане към чистата любов. Познай кой те държи сега. Смъртта, прошепнах. Но звънко отговорът прокънтя. Не, не смъртта, а любовта. И, както изглежда, любовта наистина е единственото, което остава, когато и тялото отмине. Глава 9. Земята е преизпълнена с рай. Как да постигнете равновесие между духовния и материалния живот? Светският живот и духовният живот не са несъвместими. Упанишади. Повечето хора живеят, без да си дават сметка, че са духовни същества. Сьорен Киркегор. Не бива да си представяме рая като мястото, където ще отидем, след като земното ни съществуване приключи. Мисля, че бихме предпочели да познаем рая тук, на Земята. Както показва заглавието на тази глава от стихотворение на Елизабет Барет Браунинг, самата Земя е преизпълнена с рай. Но виждате ли рая във всеки дневния си живот? Чувствате ли се така, сякаш обитавате райско място? Ако отговорът е не, значи сте в дисбаланс. Вероятно сте превърнали физическия свят в първостепенен фокус на живота си и обръщате малко или никакво внимание на райската част от земното си съществуване. Как изглежда този дисбаланс, когато насочвате по-голямата част от жизнената си енергия към материалния свят? По принцип изпитвате постоянно безпокойство за притежанията си и имате чувството, че изобщо не напредвате в играта на живота. Буквално цялата ви мисловна енергия е фокусирана върху онова, което имате или нямате. Оценявате себе си с материални мерила, като това какъв автомобил карате или колко модно се обличате. Не е изключено дори да се чувствате по-непълноценни, защото другите хора имат повече неща. Дисбалансът между духовния и материалния свят обикновено означава, че задлъжнялостта е ваш начин на живот. Желанието ви да имате по-големи, по-хубави и по-скъпи вещи води до заемането на пари и по-големи финансови задължения. Много скоро дълговете ви стават по-големи от възможностите ви да плащате за материалните придобивки. Когато сте прекомерно свързани с физическото и изключвате духовното, вие поставяте силен акцент върху желанието да побеждавате, да бъдете номер едно и да се сравнявате с другите. Прекомерното внимание към материалните страни на живота води до повърхностно отношение към съществуването, при което на външното се отдава по-голямо значение отколкото на същността. Външното измества вътрешното. За вас най-важното мерило е какво мислят другите и всичко зависи от това как се съотнасяте спрямо външно наложените стандарти. Опустошителната страна на дисбаланса духовно-материално е количеството време и мисловна енергия, което изразходвате за финансови цели. Парите се превръщат в най-важното мерило за оценяване на всичко, включително на вашето щастие, вътрешния ви мир и стойността ви като човешко същество. Всичко се измерва според цената си. Колко е ценно? Колко струва? Мога ли да си го позволя? Ще си запази ли цената? Трябва ли да го застраховам? Ами ако някой го открадне, ще мога ли да си позволя да го заместя? Вътрешният ви свят е преизпълнен с мисли за цени и стойност. По-тежкото рамо на въображаемата везна е наклонено надолу от мисли, породени от съзнание, за което са важни единствено външността, представянето и придобивките.
Това съзнание не ви позволява да проумеете, че мястото ви тук и сега, където и да се намирате, е преизпълнено с рай. Вместо да търсите рая на земята, вашите мисли ви обричат да живеете с последиците от този изопачен възглед за живота. Въздействието на дисбаланса. Когато сте в дисбаланс и животът ви силно се е наклонил към материалната страна на везната, цената е сурова. Най-сериозното последствие е, че виждате себе си в неправилна светлина. Истинската ви същност е духовна, а не физическа, но вие сте неспособни да го проумеете. Вечната ви същност никога не се ражда и никога не умира. Когато наклоните везните към материалното, вие се идентифицирате с нестабилен съюзник, който постоянно се променя. Вашето тяло, вашите придобивки, постижения и финанси са ефемерни. Те идват и си отиват като вятъра. Всеки път, когато си мислите, че сте постигнали целта, все едно дали става дума за външността ви или за купища пари, нещо неминуемо се променя. В тези области винаги ще се завръщате към някаква форма на борба, несигурност и тревожност. Прекомерното внимание към материалната страна на везната е изпълнено с стрес и безпокойство. Вманиачеността ви по отношение на тялото и външния вид ще ви донесе горчивина и болка, докато то преминава през процеса на стареене и превръща онова, което сте мислили за своя същност, само в спомен, в илюзия, която не може да бъде възстановена. Вещите ви също се износват, остаряват, губят стойността си или просто изчезват. Поради дисбаланса си в тази област, вие се чувствате празни, неудовлетворени и измамени. Целият ви тежък труд и всеотдайност към придобивките, постиженията и репутацията стават почти безсмислени. Резултатът е разочарование, съжаление и може би дори враждебност към света. Новината не е в света, цялата тревожност, предизвикваща стрес, може да бъде избегната, ако изберете равновесието между материално и духовно. Просто равновесие, равна поделба между тези два аспекта на вашата същност. Заглавието на тази глава, Земята е преизпълнена с рай, цели да покаже, че всичко е тук и сега, не на някое друго място в далечното бъдеще след много години или след смъртта на физическата ви същност. Раят е тук, сега, в този момент. Щом намерите равновесната точка. Уравновесяване на везната. Раят е състояние на ума, а не място, тъй като духът е навсякъде и във всичко. Можете да започнете да уравновесявате материалния и духовния си живот, като вземете съзнателно решение да търсите проявлението на духа във всичко и във всеки. Лично аз го правя, като се старая да гледам света, сякаш го наблюдавам през лещи, които филтрират формата и материалните аспекти на наблюдаваното. Така виждам само духовната енергия, която му вдъхва живот. Опитайте се да използвате тези въображаеми магически лещи и вижте колко различно ще изглежда всичко. Природният свят е приятно място за започване на експеримента. Природа. Когато гледате някое дърво без тези въображаеми, филтриращи формата лещи, виждате клони, цветове, листа и да речем манго или сливи. Щом сложите магическите нови лещи, границите на дървото изчезват и остава енергия, която вибрира толкова бързо, че придава съвсем нов вид на дървото. Виждате пространствата между листата и забелязвате мълчанието на сега изтлелия жълът или костилката от манго, дали живот на кълна, който е поставил началото на целия процес и накрая е оформил дървото, което наблюдавате в момента. Дълбоко в дървото виждате непрекъснатостта на животворния процес, който му позволява да спи през зимата и да цъфти през пролетта, и така до безкрай или поне докато продължава животът му. Осъзнавате, че всяко манго създава не само нови плодове, но и безкрайност от мангови дървета. Виждате тази жизнена сила в миналото и бъдещето на дървото в безкраен поток на сътворение. Започнете да гледате цялата природа по този нов начин – птици, мравки, езера, планини, облаци, звезди, всичко. Задълбочете виждането си, за да не забелязвате само форма и граници. Оценете чудото на заобикалящата ви среда. Така ще възстановите равновесието си. Хора, тези нови лещи ви позволяват да видите всички по нов начин. Вече не виждате високи и ниски, черни и бели, мъже и жени, стари и млади, красиви и грозни. Лещите размиват линиите, които категоризират хората според културните или религиозните им особености и вече не възприемате другите само чрез облеклото, външността или езика, който говорят, филтрите в лещите и мислите ви отстраняват всичко външно и сега виждате проявлението на духовната енергия във всеки срещнат човек. Всъщност, вие виждате чистата любов да вибрира пред очите ви.
виждате персонифицирана доброта. Виждате и усещате в другите същите слабости, които усещате в себе си. Виждате как огромни нишки спокойна, проблясваща енергия свързват всички нас. Новото ви виждане закачливо ви приканва да си представите, че двама души са създали вас, а четирима души са създали двамата, създали вас, че осем души са създали четиримата души, създали двамата души, които са създали вас. Ако се върнем още няколко поколения назад до времето на Абрахам Линкълн, ще сте свързани с 16 000 души, които е трябвало да се съберат, за да създадат вас. Може да си представим как се връщаме до времето на Сократ и да се чудим на полученото число. Милиарди хора са били необходими, за да създадат един от нас, но тогава не са съществували милиарди хора, така че някак си по някакъв странен математически начин всички ние сме свързани един с друг. Тъкмо тези очарователни връзки можете да започнете да наблюдавате през въображаемите лещи, които преобразяват мислите ви. Откривате, че няма кого да съдите, кого да мразите и кого да наранявате, защото ясно виждате, че всички сме свързани. След това можете да разширите перспективата и да включите още аспекти от живота. Събития. Докато преди сте възприемали появата и изчезването на хората като чисто стечение на обстоятелствата, оформящо събитията от вашия живот и живота на всички останали, новите филтриращи лещи ви позволяват да проумеете, че всички тези неща са свързани енергийно. Сега виждате безкрайната мрежа от подобни на лазер енергии, които се излъчват от нашите мисли и смесват събитията от живота ни в енергийно съвършенство. Виждате някои хора с много бързи енергийни вибрации в съвършена хармония с енергията на първоисточника на съществуването. Те са в синхрон с всетворящия и всезнаещ първоисточник на живота и привличат събития с съвършено вибрационно съответствие. Виждате и неща, които приличат на инциденти, трагедии и нещастия, и че те също са вибрационни подобия, които са се сблъскали уж по погрешка, но всъщност са били резултат от две или повече енергии, срещнали се в по-голямата картина, невидима за вас до този момент. Забелязвате връзката между очакванията на хората и онова, което те привличат в живота си. Тези изумителни лещи ви показват, че всички събития и случайни срещи всъщност са забележителни вибрационни съответствия, а не случайно възникнали ситуации. Чрез това съзнание постигате равновесие между духа и формата. Как изглежда животът, след като постигнете равновесие между духа и формата? Ето какво открих в резултат на способността да поддържам равновесие между тези два аспекта близнаци на живота. Сега виждам духовната енергия във всеки срещнат. Когато се изкуша да осъдя някого, аз си напомням да го погледна през специалните лещи. Успея ли да го направя, цялата негативна критичност се разсейва. Чувствам се по-спокойно от съзнанието, че не съм само това тяло, което съм обречен да напусна. Освен това постоянно усещам животворния дух вътре в себе си и това е въодушевяващо. Сега знам, че съм вечно духовно същество и че споделям тази изначална енергия с всички хора на планетата, както и с всички онези, които някога са живели или ще живеят тук в бъдеще. Равновесието между духовно и физическо ми дава възможност да бъда в постоянно състояние на благодарност и благоговение. Виждам чудеса навсякъде. Вече не се приемам толкова насериозно. Чувствам се тясно свързан с останалите. Стресът в живота ми е по-малко. Усещам по-малък натиск да бъда приеман или да постигам повече. Ала иронията е, че се представям по-добре, защото духът протича безпрепятствено през мен. В живота ви ще настъпи значителна промяна, когато коригирате дисбаланса между физическата и духовната си същност. Заглавието на настоящата глава е от едно известно стихотворение на Елизабет Барет Браунинг. Ето част от него. Земята е преизпълнена с рай, и всеки храст разкрива Бога. Но само виждащият обувките събува, останалите се нареждат в кръг, за да берат капини. Когато се приближил до горящия храст, Мойсей свалил обувките си и заговорил с Бога. Вие можете да промените фокуса си и да погледнете с нови очи, насърчавани от своите мисли. Щом го направите, ще видите, че поетесата е права, земята е преизпълнена с рай. Ако не го вярвате и практикувате, сигурно ще ви бъде приятно да берете капини. Согиял Ринпоче отбелязва, двама души живеят във вас през целия ви живот. Единият е егото, приказливо, изискващо, истерично, пресметливо. Другият е скритото духовно същество, чието тих мъдър глас рядко сте чували или слушали.
Приканвам ви да възстановите равновесието, като започнете да търсите рая навсякъде и да чувате и слушате скритото духовно същество, което постоянно е във вас и ви моли да му обръщате по-голямо внимание. На корицата. Равновесието между духовното и физическото ми дава възможност да бъда в постоянно състояние на благодарност и благоговение. Виждам чудеса навсякъде. Вече не се приемам толкова насериозно. Чувствам се тясно свързан с останалите. Стресът в живота ми е по-малко. Усещам по-малък натиск да бъда приеман или да постигам повече. Ала иронията е, че се представям по-добре, защото духът протича безпрепятствено през мен. Уейн Дайър.